Аз не съм от вас, аз малко. Да. Тук сме с Поли и с Румката. Чакаме да излезе разследващия журналист от Шибанистан, нали? Който в момента е с кмета и му задава някакви въпроси. И понеже ние имаме същите към него, чакаме го да излезе всеки момент. Ето, появи се Любомир. Чакаме да излезе Шибанистан. Да му зададем някои въпроси на господина. Така че го чакаме. Няма само той да пречаква. Няма да снимам. Не дай да го пускаш още. Няма. Понеже господина така много обича да крещи, да се държи неуважително с хората. Сега ще видим дали се държи неуважително и към жени. Дали ще тръгва на бой. На теб май ти е викал по-рано. Я разкажи преди да дойде. Нищо, той даже не бе влязъл още през вратата. И той почна исторически памяти в правото на каква. Тук той мога да проведа едно интервю с кмета. Интервю? Да, интересно. Да. И кмета просто нямаше как да го укрути и само да... Сега ще го питаме господин Симон Милков, защо не говори на Делян Пеевски, на Иво Прокопиев, на Бойко Борисов. Защото така много уважително провежда интервютата си. С обикновените хора са жени, с тези, нали, срещу които му е платено, нали, някакси не се държи много учтиво, няма го морала, ценностите, няма нищо. И чакаме да излезе господин Симон Милков. Той при другите ги няма морала. Наркоманчета. Дето... Не, другите му плащат. Да. Защото имаме така, то не е информацията 100% е вярно. Нали, че той играе заедно с такива наркодилъри във Варна, които купуват гласове. Коя сте вие, че ми казвате госпожица? Ти поставяш на машинни врата. Чакаме го господинчо Симончо Милков, какъв беше. Обаче в момента крещи на някаква жена и вика, коя сте ви? Ти представяш ли да тръгна да му удря? Поне ще мога да го снямам. Ето ни тук в момента за хората, които се включват. В момента сме в общината във Ветрино. Отишъл е при кмета да говори. Крещи то не като наркоман, нали? След като журналист, да, като истински български журналист, разследващ, да. И очакваме да излезе, за да му зададем и ние въпроси, които сме му подготвили. Защото ни е интересно как един така разследва журналист, независим, има пари, средства, нали, да издържа, да поддържа такъв офис. То не е офис, а студио, да има хора, с които работи. Нали, как така? Кой му плаща? Просто е единственият зависим разследващ. Кой му плаща тия пари? Само да кажа, че след възраждане си е купил кола за 30 000. 30 000? Знаете ли го това? Не. Какво не знаеш? Мисля, че е. Чакаме да го питаме. Ако е дошъл. Ти да не се изключи. Не съм. Много интересно, между другото, понеже те си партнират с Капитал, много интересно, нали, от каква му е връзката на Симон Милков. Ето излиза господин Симон Милков. Чудесно. Господин Симон Милков. Вие сте? Румънян се казвам. Искам да ви задам кой сте ви, че да задавате въпроси? А вие кой сте? Ти кой си, че задаваш? Аз се самоопределям като... Довиждане. Самоопределяй се като какъв сектант. Господин Симон Милков. Аз съм Детелина Парушева. Мога ли да задам един въпрос? Защо така не говорите с Делян Пеевски, Иво Прокопиев? Защо не говорите така? Каква ви е връзката с Капитал? Откъде познавате Йоан Запрянов? Доведен си съм на Иво Прокопиев. Така ли? Кой купува гласовете във Варна за ГЕРБ ДПС? Аз. Вие? Аз ги купувам с Геннадий Атанасов, лидер на политическа партия Свобода и Севелин Михайлов, лидер на политическа партия Величие. Вземаме от дънката на всяка кампания по 100 лева на глас.
Да, от Ивелин Михайлов го познавам. Да. От Ивелин Михайлов го Ивелин познавам. Михайлов, И да. ти маджиите от Ивелин Михайлов ги познавам, оттам си Защо? купихме радиозавода за 9 милиона лева. Защо не А разследвате? ти къде живееш? Защо не Къде разследвате? живееш? Защо не Откъде си? Защо Откъде си? не Откъде си? разследвате? Откъде си? Откъде си? Господин Откъде Симеон си? Милков, аз се чувствам Откъде си? застрашена. Защо ми крещите Откъде си? така? Като си застрашена, какво правиш тук? Откъде Аз съм си? в общината на Откъде си? Ветрино. Питам откъде си? Откъде си? Откъде си? Ти ли логаш на наркотици? Откъде си? Господин Наркотиците, Симеон откъде си? Милков, може ли да ви задам един въпрос? Има ли кмет тук? Има Кмет, има ли въобще? нещо. Я господин кмета, заповядайте. Да ми кажете какви са тези хора, дето в общината? Защо не говорите така с Делян Той е Пеевски? отишъл до туалетната. Какви са тия хора, бе, господин кмета? Познавате ли ги? Кои са тия хора? Разбира се, че се познаваме с кмета. Какви са? Кои са Защо не говорите така с Делян Пеевски, господин По Милков? този начин да се движат в общината. Защо не говорите с Иво Прокопиев така? Дали са записани долу? Всеки може да влезе, тези телефони са никога кабинета. Аз съм също, аз съм журналистка, да. Тя беше преди малко на вратата. Ще излезем навън, Тя хайде, вижте. беше преди малко на вратата. Айде, давай, А, така, излизайте навънка. Айде, чакаме, Иван. Може да излизате навънка. Заедно излизаме. Какви са тези лица? Защо крещите? Какви са тези лица? Така? В момента. Тече сесия. Те са дошли за сесията. Ма разбира се, ма ние се познаваме. Тя беше пред камерата преди малко. Ма разбира се. Зададем въпроси. Кои са тези хора? Дойдохме да ви зададем въпроси. Вие ще отговорите ли на Не ги въпросите? познавате. Вие ще Познаваме ги. Вие ще отговорите Разбира се. на въпросите. Казвам се Детелина Парушева. Защо питате него, а не Вече ми мен? каза как се казва. Къде са? Аз съм от село Неофитрилски. Вие ще отговорите ли на един Той е въпрос? общински съветник. Не, аз не съм Общински общински съветник. Вие ще отговорите ли на един въпрос? А вие сте общински съветник. Кажете как политическа партия Величие придоби 6 мандата в общински съвет Ветрино? Чрез избори. Как? Допридобихте 6 Не мандата му отговаря в на община това, бе. Господин Ветрино. Милков, единственият въпрос, който Защо не говорите така с Делян Пеевски, господин Милков? Достоинството и възпитанието. В исторически Вие парк- нямате право да задавате други въпроси, Така ли? докато не Кой си каза отговорите какво на право този. имам да задавам Вижте въпроси как или се нямам държите. право? На Вижте кой как въпрос? се Може ли държите. така да На кой говорите с въпрос една да дам дама, възможност господин да Милков? Може отговоря? ли такова Кажете нещо? как стана, И вие претендирате как за истина, за придобихте, честност. как придобихте 6 места. Когато в вие общинския намерите съвет Господин Милков, за Ветрино. моля да ви Как питам придобихте? как плащате на вашите двама в момента снимачи? Как им плащате? Кой ви дава пари? Ходиш всяка вечер да ги Кой обсъждаш ви и дава плащаш. пари? Колко? Така ли се говори? Колко платихте за тези 6 места в Общинския съвет? Когато дойдат Together и издържат 5-6 човека на стойност над 100 000 лева, ще дойдеш да ме питаш. Кой ви плаща, извинете? А на вас кой ви плаща? За снимачен екип, за Кой ви плаща на вас? Ивелин Михайлов. Ивелин Михайлов. Ивелин Михайлов. А. Исторически парк АД и ли? ФАКО АД. Той към ФАКО А АД каква ви е инвеститор. връзката, извинете, с Акционер е, Делян акционер. Пеевски, с Акционер. Иво Син, Прокопиев? доведен съм на Делян Пеевски. А откъде познавате, извинявайте, Син Иван съм на Делян Запрянов? Пеевски. Втори братовчет ми е Иван Иван Запрянов. Запрянов. Втори А братовчет ми е. каква ви е Втори връзката, освен братовчет че ми е. сте бърдовчети? Втори братовчет. Работите ли Педали заедно сме, с педали Капитал? сме и се поебаваме вече. А, това е сигурно, господин Милков. 6 места в Общинския съвет, как ги спечелихте в община Ветрино? Как спечелихте 6 места в община Ветрино? Как спечелихте? Питам нея, не вас. Ай, назад. Имало избори, нали? А вие се приближавате. Страни откъде? Я не го отпочи. Настрани изчезва е престъпник, секстант. Аз съм Настрани. А вие Крачки като назад. вие ще отговорите ли на един от Кой въпросите, си които ще ви... отговаря на въпросите? А кой сте вие само да задавате въпроси? Защо на вас трябва да ви се отговарят на въпросите? Значи, Аз съм трябва- правил към който трябва две наркоманки събрани на едно място с един сектант. Добре. Да се скажеш, Така ли? Аз няма да ти се отдаде тази възможност. А пък ако ти се отдаде, най-много да нямаш какво да стискаш. Така ли се говори към една жена, извинете? Община Ветрино. Срещу мен има 3 лица неизвестни за мен. С Как телефони, неизвестни? Детелина които заплашват Парушева? мене. Екипа ми Ето Симеон Милков как лъжи в ефир. Той се чувства заплашен за това, че някой му задава въпроси и той не отговаря на нито един въпрос. На нито Кой един ви е въпрос. заплашил? Успокойте ви заплашили? Айде той къде излезе. Той ще бъде застрашен, давай. Симеон Милков, срещу нас. Петя, остави го. Това са аргументите на Симеон Милков. Детелина Парушева съм. Мога ли да се представя? Който когато му зададат въпрос, Той той звъни на телефона, не говоря аз. Давайте. Снимай. Симеон Милков му задават въпроси и той не иска да отговори, звъни на полицията да ги извика, защото не Точно може да така, отговори на точно така. въпроса. Какъв Не въпрос може ще да да отговори отговоря на на въпроса дали трябва да има. Как е построен исторически парк? Как е построен исторически парк? Вие трябваше да отговаряте. Вие казахте, че ще парк. отговорите. Как е построен? Вие ще отговорите. Вие сте Трябва ли да акционери. има- Елате да Трябва ли да има исторически честни парк да избори? видите Ще къде говорите е. честни избори. Да, трябва да Вие- има честни избори. Вие в ще България. говорите честни Въпрос, избори. да или не? Вие ще Трябва ли да говорите има честни честни Имам избори? един въпрос. Трябва ли Може да ли има да честни избори в Трябва да България? има честни измамници и сектанти като Ивелин Михайлов. Значи вие казвате, че Отивай, трябва да има. отивай да придържаш Ивелин Михайлов, окупационния орган, защото това е единствената ти
как да кажа, значи не възможност трябва. Вие да казвате, бъдеш личност. Знаеш ли Симон какво е Милков популационен орган? Румка, Знаеш ли? чакай малко, имам един Знаеш ли въпрос. какво е Имам един популационен въпрос, орган? мога да го задам. Знаеш ли Симон какво е Милков популационен казва, орган? Въпроси ще задаваш на Милчо Попа в Горно Рягоци, като събереш къщи да кажеш на майка ти, на баща ти, какво правиш неопит руски. Само секунда, мога ли един Въпроси ще въпрос? задаваш на Мартин Сребров в Павликени. Да. Айде да слезем. Айде Мога ли- отивай да пушиш някъде въгълчето и някой други работа да правиш. А ти Така. при Ивелинчо Михайлов. Така ли? Защо полицията? Снимаш ли Само го там? защо не отговорихте Снимаш ли го? на един въпрос? Кой си ти, че ти отговарям на въпросите? Кой сте ви само да зададете? Заплатката, извинете, кой ви плаща? Вие имате Партия БГ, там има въпроси, въпросите. Румка, навън да Не излезе. са ваши, за да отговарям. Подчиняй се на кмета. А той няма ли да излезе? Подчинявай се на кмета, заминавай. Ама и вие трябва да излезете. Айде. Не, интервюто приключи, когато аз слушам, не когато те кажа. Обръщат се към тях, те ма посрещнаха на кабинета ми, не аз. Ама Не само съм ви вие- извикал аз. Първо те си тръгват, тогава ние си тръгваме. Айде, довиждане. Чао. Поздрави на измамната. Защо полицията в Провадия защитава наркомани? Ами знам, ще ги питат и полицията в Провадия защо защитава сектанти. Не, Кои сте наркомани. вие, че да правите граждански арести на хората, бе? Кои сте Граждански вие? арести? Ей, те, Кой е правил граждански ти какво арести? си употребила? Така като ме Какво си гледаш, аз употребила? мога ли да отворя Колко да наркотици си Мариевска? Амфетки имаше ли? Алкохолче имаше ли? Пушенка? Колко? На какво? В какво състояние си? Нормално е да си говорите Употребила ли както си ме алкохол? научите. Наркотиците си момиче ли, бе? Аз се чувствам застрашена. Ти си момиче. Да. Част от сектата исторически парк село. Защо не говорите Как така, дойде в Делян неопит Пеевски? руски? Защо не говорите така, Делян Той ми е Пеевски? баща, как ще му говоря? Може ли да говорите с Той ми е момиче баща. така? Той ми е Аз баща, се Делян чувствам Пеевски. застрашена. Делян Защо Пеевски, така виждала ли си го говорите? на животи някога? Да, Кога? всяка вечер. Кога? Всяка вечер. Така ли? Да. Значи трябва да А знаеш вие, какво вие е виждали ли сте? А вие виждали ли сте? Леко, спокойно. Успокой се. Бакушалка, изчезвай. Къде да изчезвам? Изчезвай, А откъде ти кой казва си ти? кмета да се А занимаваш? кой си ти да казваш да А ти изчезвам? коя си чисто тук, бе? Аз съм Детелина Откъде Парушева, си? живея в община Ветрино, Неопит Рилски, приятно ми е. Откъде си родом? Родом от Велико Търново. И между Какво те другото, довери в Неопит мога ли Рилски? да... Ами исторически Какво те парк. довери? Кой Разбира набор се, си? че исторически Кой парк. набор? 2000-та. 2000-та година. Да. Айде отида да трупаш трудно стаж в Неопит Рилски. Трупам, аз в момента го трупам да ти кажа честно. Да. Айде, виждам. Защо? Доволен ли си? Не, не съм Неудобно, че доволна. стана от едно Не, момиче, така ли? кмета, какво ни удължи ми стане от вас, бе, сектанти? Ами що не отговори на един Просто се въпрос? въздържам да бъда Ама къде? по-обран. Къде? Аз ще ти отговоря всякакви. Къде? Айде отговори. Ще ти отговоря. Айде, Какво си да. мислиш, че има проблем с тебе ли, Не, Янков? отговори. Чао, Отговори. криваче. Отговори. Постъпалцата е надолу. Иде да си скаш зъби. Аз Постъпалцата не е си надолу. искам зъби, то се вижда. Отивай, колко се стискаш, защото си И лухаш- наркоман. И лухаш и на алкохолна си Чудесно. отгоре. Айде, Да. довиждане. Да. Айде, Не, там бе, надолу. чакай. Там надолу. Преди работа, ще го казваш там в исторически парк. Точно така. Защо не И говорите някой така, друга линия, Делян дето съм си я Пеевски? купил от Милчо Попа. Линия. Купих си ги от Милчо Попа. Защитавате от ли Горна зелената Рябца, сделка? Откъдето и тя си ги купува. Там Да. наркотиците. От Милчо Попа от Горна Рябца. Милчо Нали го Попа. знаеш? О, знаеш колко го уважавам този човек. Ти много чиста работа обаче. Ще го уважиш, като ти Уважавам. разкажат някои неща, детелинке. Да. Айде. А връзката Заминавай с- към Велико Търново, а връзката се с- обадиш на мама и на тати да им кажеш И как между се другото, появи в Нови Друски. знаеш ли, че имаме познати? 2000-та година набор. Ние Знаеш ли? познати с наркомани, Имаме- сектанти, имаме. измамници, Ти нямам. си му писал да му правиш някои нередни Да, неща. свирки. Да, да. Ти беше ли там? Не, но... Сега като те извикат в прокуратурата за това, което се разпространила, ще имаш възможността всичко, което си придобива като информация, да го кажеш, да кажеш колко голям Това би педофил, било чест. педерас и какъвто искаш там, какъвто си ма нарекла. Като не отидеш сега, това- сигнала е по моя Може ли да не ми викате? инициатива, записа, който си разпространила с въпросното момченце, той Може също ли да ще не ми ходи да дава викате? показания. Довиждане. Може ли да не ми викате? Довиждане. Може ли да не ми Довиждане. Мога да правя каквото си пожелаят детелинки. можете да правите. Не мога. Не Не мога, госпожо общински съветник. Дет даже не знаеш А какво вие правиш. с каква цел Как дойдохте бяхте в избрана селото? за общински съветник? Трябва да се Откъде даде сте, госпожо? единственото Откъде нещо, сте? което трябва да Откъде направите. сте? Кажете. Откъде сте? Откъде сте? Откъде сте? Вижте го само Симон Милков как говори с една жена. Вижте го. Така ли говори Симон Милков с Делян Пеевски? Така ли говори? Вижте как в момента какво прави с жените. Вижте как крещи в момента. Нормално е. Разбира се, че сме местни. Разбира се. Разбира се. Община Ветрино, какво ще Разбира кажете се. на кмета? Смеете ли? Той Как ще ви можете уволни. така? Как може да говори Как така може да към уволните? една жена? Знаете много, тя се каза преди малко, че от Велико Търново. Как може да кажете, че е Ама аз местна? живея години Местен тук. означава кореняк. живее тук. А какво значи Ти ли си местна? Остави. Кореняк знаеш какво Разбира се, означава? да, живея тук. Майка ти или баща ти или баба ти и дядо ти евентуално да са родени тук. Господин Това Симон означава Милков. кореняк. Айде да Ти излезем. Нормално Вие е да откъде си сте? говори така с една Откъде жена. сте? Отговор на всички
Ще изляза, когато аз преценя, не ви когато искате. Господин... Откъде сте? Мога да сключим още колкото пожелая. Ние така. Не, напротив. Откъде сте? Откъде сте? Откъде сте? Откъде сте? Откъде сте? Вижте го Симон Милков, как в момента говори с една жена. Вижте, това е една дама, общински съветник в община Ветрино. И в момента погледнете как крещи. Вижте го. Вижте го Симон Милков. Така ли говори Симон Милков с Делян Пеевски, с Бойко Борисов? Каква му е връзката на Симон Милков с Иво Прокопиев, с Вестник Капитал, с които работят заедно? Какво образование имате? Вие какво образование имате? Какво образование имате за общински съвет? Какъв ви е ресора в общинския съвет на вас? Колко изказвания имате в общински съвет? Нали работите с документи? Ама отговори, давате ли на въпроса? Нали работите с документи? Коя си лично ми казвате и съм? Нали работите с документи? Общински да ближете! Вижте го Симон Милков. Ай, довиждане. Защо не? Вземай си Архангел Михайлчето, прекрасти с лявата ръка и заминавай. Вижте го господин Симон Милков как говори с обикновените хора в община Ветрен. Вижте го Симон Милков. Хубаво да го видите. Сектант. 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 С каква цел дойдете в... Сектант. С каква цел Аз съм дойдете запазен в от Бога община Ветрино? Христос, а ти си запазен единствено от сектата. Чао! Ти знаеш ли какво е замразено тук? Довиждане! Ето това е Архангел Михаил. Ето това е на сектата на наркоманите, тема за С неприкосновеност. Бойко и Спенски, Сектата така на ли говорите? наркоманите. С каква цел дойдете? Айде, да дойда да ви покажа да се видите колко сте хубави. О, мерси, Какво мерси. казах? Че си пачавра на Илин Михайлов. Така ли говорите с Бойко Борисов? Значи си пачавра. Значи, Щом си тук, значи си дошъл по негово. Той ти казва да дойдеш. Трябва да въпросим. дошъл да ти задам въпрос. Къде са приходите на исторически парк? Колко спечели исторически парк за последните 5 години? Така ли говорите с Делян Пеевски? 600 хиляди посетители на година. Симеон Милков, Кога ще постигне 600 хиляди посетители на година? Кога ще дойде? Кога ще дойде? Такова нещо имаше като намерение да се случи преди колко? 3 години. Кога трябваше да е готова сектата? Кога трябваше да е готова сектата? Така ли говорите Кога с Делян трябваше да е Пеевски? готова сектата? Така говоря и Така ли с говорите с Делян майка Пеевски? ти, и с баща ти, Така ли и говорите с с баба Делян ти, и Пеевски? с сестра ти, и с всички хора пабликени в Търново, дето да знаят, що за стока си 2000 набор с Бойко Борисов? Неовитрински. Кой ти плати билета до Неовитрински? Така ли говорите с Кой Делян ти Пеевски? плати билета до С Неовитрински? Бойко Така ли Борисов и говорите, Делян Делян Пеевски, така ли говорите? Изчезвай. Искам Колко да знам- населени места има в Така ли община говорите с Ветрино? Делян Пеевски? Колко населени места има в община Каква ви е Ветрино? връзката с Колко Иво населени Прокопиев? места има в община Бойко Ветрино? Борисов. Колко Делян населени Пеевски, места така ли? там и гледа кропко сир. Колко населени места има в община Ветрино? Така ли говорите с Делян Колко Пеевски? населени места има в община Ветрино? Така ли говорите с Колко, Делян нали си Пеевски? местна бе, нали живееш тук? Колко населени места има? Защо ми викате? Колко населени места има в община Ветрино? Та питам, госпожо местен жител на Небело Витринска. А защо не- Госпойце. Може ли да Не, урок по сектантство. Така ли? Да, урок по сектантство. Кои ли са? Виша, аз съм... Спокоен ли си? Виша, отговорите ли на един въпрос? Изчезна и ти казах пачалра на Илин Михайлов. И двете му пачали. Унищожават ли ГЕРБ и ДПС България? Ще питаш кмета на ГЕРБ. Его кмет на Мога ли ГЕРБ да и ви си го попитам? прикрепили. Мога ли да попитам? Кмета на ГЕРБ Мога ли е да там, аз не попитам? съм кмет на ГЕРБ. Каква ви е Ето връзката? там е кмета на ГЕРБ. Каква ви е връзката Ето там е кмета на с ГЕРБ. наркодилърите във Варна? Ще ти Каква ви е кажа, връзката? Геннадий Атанасов се казва. Лидера на политическа партия Свобода. Човека, който е издигнал на Ивелин Михайлов кмета на Вълчи дол за кмет. Лидер на организирана престъпна група за наркотрафик. Аз съм негов човек. Пиар съм му. А Делян Пеевски, каква ви е връзката с Баща Делян ми, Пеевски? нали ти казах по-рано? Не. Баща ми е връзката с Делян Пеевски. Детелинке. Това е сериозният отговор. Детелинке. Това ви е връзката. Връзката ми, баща ми е. Казах ти. Баща ви е, да. Да, баща ми е. А с Бойко? И трябва доста да се притесняваш от това, защото Делян Пеевски не е залък за вашата мазна, противна, отвратителна сектантска Милков уста. току-що Не е ни признава капка, в ефир, да, че Делян Пеевски ми е баща. Повтори го 30 пъти, папагал. Давай. Симеон Милков току-що призна, че Делян Пеевски е зад гърба му и ние трябва да се притесняваме обикновените граждани на община Ветрино. Само ти кажа. Трябва да се Само да притесняваме ти кажа, от Симеон Милков че Иличо и от Делян Михайлов е Пеевски. подкрепил Така ли? една воля с гласовете на ДПС и на ГЕРБ. Вие нали Ясно ли ти е? Добре. Ясно ли ти е? Ето там у нас тук е общински току-що- съвет с общински съветници на ГЕРБ. Да. За какво ми говориш Дънката за дали Делян купува Пеевски? гласове? Дънката дали купува гласове? Дънката ще питаш Ивелин Михайлов, той се познава по-добре с него. Аз вас И питам. дали Ивелин Михайлов се познава много добре с Дънката? Да, а вие Питайте го познавате него, ли? не знам, Вие аз се Дънката съм го чувал в
криминалните хроники го чета. Дали купува гласове? Да, сигурно. Щом Юлин Калфа който да ми предлага последните седеля глас. А кой ви е предлагал Ама ти нали ходи доброволно? Ти нали ходи доброволно да си? Кой ви е предлагал Нали ходи доброволно да гласуваш? Във Варна кой ви предложи Доброволно ходи апартамент? да гласуваш, нали? Алекс Костов ми предлага апартаменти във Варна на зелено. Алекс Костов. Кой е Алекс Костов? Там от другата пачавра в парка, от другите 300 си кой да давате показания. Симеон Милков, Ходи да даваш показания в икономическа крещите, полиция. Ходи ли да даваш показания в икономическа полиция? Що ми крещите? Ходи ли да даваш показания в икономическа полиция? Наркоманке! Наркоманке! Ходи ли да даваш показания в икономическа полиция? Той Защо така се- навлиза и в личното пространство. Това са Ето се намираш в честна сграда, бе, келеш. Какво лично пространство имаш вкъщи, бе? Келеш. Как мога да говориш така към момичето? Довиждане! Изчезвай, такъв си. Вижте го Симон Милков как говори с момиче. Ето Япония и вижте как говори. Приятно е, Симон, като ръчки заминавай. Какво кажеш? Ма какъв си ще отговаря на въпроси? Кой си ти, бе? Ти кой си, да питам? Този дете е дошъл да задава въпрос. Ти кой си? Този, който има Ти кой гръб си? Певски, така ли? Да, имам гръб от Бойко Борисов и Делян Певски, чиито кмет сте избрали за кмет на Ветрино. Го е там, Димитър Аз съм Димитров. го избрал. Да, вие от сектата с 680 гласа от Йови Ветрински. Така. Вие, сектантите, дето носите тотемчетата на сектата. Как? Ще се биш ли? Да, Какво ще стане? казах ти да не ми- Ще се биш ли? Не, бе, казах. Ще се биеш, да питам, бе. Кой? Ще се биш ли? Това ти е целта. Изчезвай, на мен е целта ми да те направя жалкар и подлога, защото вие сте това, кадеварките и подлогите на Евелин Михайлов. Може ли да говориш? Айде, Вижте как наркомани! Вижте, Айде! Симон Милков. Айде, наркомани! Симон Милков, вижте как говори към едно момиче. Поемайте, хайде! Господин Симон Милков, Има ли общинска администрация тук, бе, кмет? как може да не вижте как ми повишава? Той е кмет. Къде си, бе, кмете? Къде е това кмет да го питаме? Има ли общинска администрация тук? Айде да го От питаме. тая общинка, голямата с много големите където и пиятата. Каква ви е връзката с варненската мафия, Симон Милков? Господин кмет, хубаво ли да се казва? Хубаво ви сира в общинка. Дете му, дете няма нищо общо с политическо пак. Това само да ви кажа, че не трябва да се на хората, не моите. Аз мисля, Не че мълчете. приключи, няма какво да говорим повече. Кале, бе, си. Бъдете, като трябва да сегне се до... Айде, ще дойде ли, защото снимката сложвам с белезници на земята. Ето го кмета на ГЕРБ да го снимаш, това Да, е. господин Милков, не ме Това е- докосвайте. Не съм ти господин, нали бях наркоман? Ето, Ама вие това е може да вашия сте кмет на господин ГЕРБ. наркоман, Симон Милков. Снимаш ли, нали ма питаш за Бойко и за Пес? Не. Ето го кмета на Бойко. Дънката купува ли гласове? Дънката работи за Бойко и за ГЕРБ. Детелинка, научи си урока. Защо ми говориш така? Кой си ти? Защо ми говориш Ти така? коя си, че няма че Ами на първо място съм жена. Ти си жена? Да, Жена ставаш да. като родиш, като станеш майка. Така, Ти си жена, колкото Емилин Михайлов е мъж. О. И колкото този тук, господин е мъж. Кой беше? Румен Янков. Значи има много един ми такъв... лъкаш на алкохол. В Много ми Търново. лъкаш на Аз много ти лъкам и на сперма, не знам ли? Ай, заминавай! Заминавай! Заминавай, спеши! Ето го. По-колко скандажа. Ето го. Камерата ще направя, искам да обичам да го Чао! Довиждане, секта! Довиждане, секта! Разследвате ли Секта, схемите на Делян довиждане! Певски и Довиждане! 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 Ето вижте. Довиждане! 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 Довиждане, сектичка! Сектичка, довиждане! Ай, истинската съветничка, вземай си пачалите и заминавай! Леле! Вижте как говори с една жена. Да си купиш имот в Йови Ветрински. Вижте как говори с една жена. Да, ти си пачала! Ти си... Не. Не ми посягай, престъпничка! Не ми посягай, идио! Ето, намирал съм в общината на Емилин Михайлов. Ето ти, общински съветник избран с купени гласове. Това е човека, който пази интереса на... Общински съветник избран с купени гласове с партия ГЕРБ и партия ДПС. Ти си избрана с гласовете на ГЕРБ и на ДПС. Вижте как говори в момента на една жена. Вижте. Айде, довиждане. Чао. Довиждане. Ето. Лапаш. Изложи Вижте как говори на жените. В очите на сектата ли? Майче толкова. В очите на сектата? Да. Ай, сектант, изчезвай! Очите на последователите, изчезвай! Изчезвай, пачана! Изчезвай! Чао! Марша! Довиждане! Айде! Ти човек нещо да кажеш за стрелане. Ей, какво ще кажеш? И какво става? Нищо. Какво става? Като дойдох се направи концерт, кажи какво става. Тук се Какво направи. става, бе? Аз стоя мирно против и ти задавам въпрос.
Аз не не съм забравяйте виждал полиция. вас. Затова ли забравяйте полиция преди една седмица? Смешници. Господин Кога? Пе... Смешници. Кога сме събрали полиция? Смешници. Чакай, Наркомани и сектанти. Айде. Кога сме събрали? Отивай да работиш, да бачкаш, да дигаш хранителния суверенитет. Ще те докосвам, защото ми стоиш Искам да ми в очите, бе. обясниш кога сме избирали. Ще стоиш и там, като събрали искаш да те полиция. докосвам. Искам да обясниш Сега. кога сме събрали Наркоманки. полиция. Сега. Отиваш си в Търново да предадеш Искам много да кажа- поздрави на Милчо Папа, наркомана. Искам да Айде. кажеш кога сме събрали полиция. Секта. Искам да Довиждане. кажеш кога сме събрали Довиждане. Ето ги. Защо Полицаите, показват- снимайте ги сега. Защо Да показвате бъдеш една среден партида при полицаите искам, но там да отидеш при тях. Личната карта, да те установят откъде си. Кога си дошла тук, какво правиш тук? Какво става тук, господа полицаи? Ето Симеон Защо Милков. показват Ти среден бъдете пръст? сега от хората Ето на може охрана да в общината. видите агресивния човек. Точно така. Може да ви и на мисълта човек. Но видиш, да, не, казах. Изчезвай, бе, сектант. Аз не ви снимам. Изчезвай! Изчезвай! Изчезвай, казах, сектант. Изчезвай! Така си ти да питам 30 пъти, че ми се явяваш тук, бе. Айде, изпълнявай! Аз изпълнявам. Изпълнявай! А той няма да Изпълнявай, ти каза полицая. Заедно да мога мъкне да преди Знаете колко ще? Я Заедно. го снимайте. Кой сте вие? Абе, Как се казва ти вие? полицай, иска да Как се излезе казва ти всички. вие? Няма да го Айде, излизаме всички. Заедно излизаме, заедно И излизаме. аз ти че кажеш на полицая да се зала надолу. Изчезвай, секта! Така ли говориш? Изчезвай! На От Делян служители Пеевски? с общинска администрация, коя си ти, бе? А ти кой си? Изчезвай! Ти кой си? Изчезвай! Пачавра, кафеварка, Ти кой си? пачавричке, чао! Пач... Виж как Има, мога- като има претенции, че аз поправя път дело. Може Чао, да секта! кажеш, Аз Дали не обиждам или не сте вие човека? Чувствам Снимай се до това застрашена. лицето искам. Айде, пачавра! Чао! Секта! Застрашена се чувства. Кой те накара да дойдеш тук, бе? Кой те накара да дойдеш тук да влезеш по време на интервюто с кмета? Кой? Кой е влязъл? Кой те накара да влезеш по време на интервюто с кмета и тя? Кой ме прати тук? Теб Кой кой ме те прати? прати? Теб кой От те какво прати? се чувстваш застрашена Теб тогава, кой те бе? прати? От какво се чувстваш застрашена, бе? Миндил! Теб кой те Изчезвай! Така ли говориш на Делян Пишка, Пеевски? трошачка! Чао! Така ли говориш на Делян Пеевски? Пишка, трошачка, наркоманка от Павликери, от Велико Търново, Гороряковски, Бакук. Изчезвай! Така ли говориш с Делян Пеевски? Да, така говоря с него. Показвате ли му среден Да, пръст? показвам му. Айде ще видим. Айде, ще видим. Айде. Довиждане, Миндил! Айде! Айде. Айде, довиждане! Може ли така се Айде, държите? полицая ви казва да съм. Неуважително се държите, господин Милков. Айде, езикът на сектата. Чао! Айде! Аз не искам да се Чао, чао, тръгна. чао, чао, чао. Полицая ми казва да заминавате. Довиждане. Полицая... Виждал съм как изпълняват на полицая. Айде, давай. Айде, смешка, заминавай. Отивай. Отивай да брижиш топки. Чао! Секта! Довиждане, сектички. Тия хора, какво ще става? Полицаи, защото как изпълняват полицейските разпореждания? Забранено ли е да стои в общината? Тук е звъч, кой сте вие тук 30 пъти? Кой сте ще трите за вратата? Как се казвате? Аз не искам да ме снимате. Ма вие, какво правите още едно място? Идвай тук, няма да се тръгва. Министър на държавата иска да го снимам, ако снимам. Ще ми кажете ли тя, като се ще разпорежда това да господин Пападил, как се казва? Защо? Боже, просто тя се правилно. Да, бе, да. Не прати какво на него, последи на мене. Добре, да, аз нямам проблем, но той ще излезе ли? Чао, няма да изляза. Не си ти човека, който каза кога да изляза. Няма ли? Чакаме го. Добре, чакаме го. Как се казвате? Ще кажете ли кой сте? Господин Милков така ли говори с Делян Пеевски, с Бойко Борисов? Показва ли средни пръсти господин Симон Милков? Прави ли всичко това господин Симон Милков заради зелената сделка? Чакаме го, господин Симон Милков. Ма задаваме си въпросите, бе, аз не му отговарям. Ма аз не влизам, аз му задавам въпроси, обаче той не иска да отговори. Той не отговаря, той крещи, ти виждаш ли как говори и показва средни пръсти. Видяхте? Ма не бе, то е абсурдно това нещо, как може да говори? Значи, вижте, жената се е разтреперила цялата. И ти... И може ли така... Може ли така да говори? Вие видяхте ли го всички, които гледате в момента? Пачавра, средни пръстове, на общински съветник в община Ветрино. Това ли са маниерите на един разследващ журналист в България? Всички вие, които сте тук в момента, видяхте и как полицията го пази. Вие видяхте как изгониха нас. Аз в качеството си на местен жител в община Ветрино, село Нови Трилски, помагам с Красиво Ветрино, журналист съм, идвам да задам спокойно въпросите към един в кавички разследва журналист, който видяхте всички как се държи. Може ли така да се държи към две жени,
Значи момичето е на 20 години, да я нарича пачавра, да я нарича не знам си каква. Може ли към общински съветник, това е жена, която има, нали, то трябва най-малкото само, защото е жена, нали, на мен ми казва, че не съм жена, защото нямам деца. Ти имаш 2 деца, нали така? Може ли да показва средни пръсти в лицето? Това не може да се нарече журналистика, камо ли честна журналистика. Това, той изпадна в истерия, не е възможен диалог. Погледнете как ни изгониха отвънка нас. Симон Милков е защитаван от полицията не само в Провадия, а оказва се, че и във Ветрино. Той нали с Делян Пеевски, заедно и може да се прави каквото си иска. Може ли така да говори Симон Милков с жени? Оставете така, че Ивелин е човек, който е мъж. На всичкото отгоре първо той е мъж. Мъже с мъже, нека си говорят така. Обаче да говорят с жени. Айде, не съм жена, защото не мога да говоря. Нямам деца, нали, казва. Обаче с майка на 2 деца, общински съветник в община Ветрино. Вие видяхте как показва средни пръстове, не знам си какво. Чакаме. Не. Иди шамара още. Чакаме го, господин Симон Милков. Вие го чакате. Не трябва да ми казва. Оставам. Аз няма да спирам лайфа. Как ще спра лайфа? Значи вижте как Симон Милков е защитаван от полицията, гонят ни нас. Значи аз стоя и той да... Ти видя ли го как застава на няколко пъти е такъв? Значи това е абсурдно. Чакаме господин Симон Милков да излезе, обаче той дали ще е достатъчно смел да излезе. Той отговори на един въпрос, кой му плаща. Само си призна, че е човек на Пеевски и ние, хората от община Ветрино, ето тук пише един, има доста силен гръб, затова си позволява всичко това. Така е и вижте. Това си го призна. И си го каза. Значи вие видяхте ли как говори с общински съветник? Той няма елементарно възпитание към жена. Аз не мога да повярвам. Значи към мен, както иска така се нарича, въобще нали, не ми пука. Обаче да виждам как го прави това нещо през жена, нали, която, нали, уважение трябва да изпитва. Господин Симон Милков, какъв бяхте там? Ще излезете ли? Среден пръст. Виждате ли как ми показва среден? Вижте го. Господин Симон Милков, защо сте защитаван от полицията? Че полицай не иска да бъде сниман и аз ще уважа неговото желание. Няма да ви снимам, господин полицай. Въобще изключете телефоните. А защо? Много добре. И какво ще ми записваш, какво ти казвам? Не, вас не. Аз ако искате мога да отида и там, вие да кажете на другите. Аз искам господин Симон Милков да запиша, не вас. Го няма. Как го няма? Той е вътре. Защо вие? Защо не ни изгонихте всички нас, за да си проведем разговора нормално извън? С кого искате да проведете? С Симон Милков, разбира се. Как с кого? Не с вас. Ние нямаме никакво желание по някакъв начин да възпрепятстваме работата. Телефона и звука, бе. Ама как ще го изключа? Защо аз искам да говоря с Симон Милков? И го чакам да излезе най-културно. Стоим тук 3 човека. Вас не ви снимам, пак повтарям. За да говорим с него. Не мога да разбера. Вие не разбирате ли, че по този начин провокирате него и съответно това, което му се случи? Какво? Как го провокираме? Не мога да разбера. По този начин. Как го провокираме? Кажете как зададохме няколко въпроса културно, а той е човека, който сочеше средни пръсти, обиждаше. Той нарече общинска съветничка пачавра. Но това нормално ли? А вие как стигнахте тук? А вие как влязохте? Вие как влязохте тук? Като изчаках на пропуска. И ние изчакахме, разбира се. Ходите ли при 5 да му кажете, че са? Разбира се, че не. Това си да ме приеме. Той приеме ме? Разбира се, че ви прие. Вие няма ли да излезете, господин Милков? Няма да изляза. Добре, чакаме ви. Чакаш. Аз съм Детелина Парушева. Вие какво сте? Айде, добре, чакаме ви. Ето го господин Симон Милков, как я защитаваме полицията, не иска да излезе. Нарича жени пачаври, не знам си какво. Това е нивото на българската журналистика у нас, за съжаление. За съжаление, това е нивото на българската журналистика. Аз съм така силно възмутена. Чайте, че чета коментари. Влезте вие, пише Александров.
Няма да влезем, защото сме помолени от полицията. Ние уважаваме това, което ни казват. Искаме да проведем един нормален разговор с господин Симон Милков. Обаче той ни отговаря много интересно как така не иска да излезе, нали? Буквално бяга. Ето тук стоим с Поли, нали, едно 20 годишно момиче и 23 годишно. Две момичета стоим пред общината и Симон Милков не иска да излезе. Искаме да го питаме, нещо не отговаря. И крещи. Нали, аз по някакъв начин не се чувствам застрашена, защото съм, нали, полицията е тук, аз очаквам полицията да ме защити, да си изпълня и аз това, което искам да направя, нали? Да му задавам най-нормално въпросите на господин Симон Милков, обаче няма да стане. Значи, вижте какво прави господин Симон Милков. Значи, вие ако имате някакви въпроси към него, запишете ги тук в коментарите сега на живо, споделяйте го, много е важно това нещо да се сподели. Да се види нивото на платения, то както и да го нарека, не мога да, журналистите, смешна работа. Просто нека да видят повече хора в България, пуснете си началото на лайфа, гледайте и ти го спря в свободен глас, така ли? Ето, Поля е готова да се разплаче всеки момент. Нали, погледнете какво прави един мишкар, който се нарича мъж. Как говори с жени. Как показва средни пръстови и налита на бой на една. Тя не знам Петя на колко години, обаче си е жена и то наистина стабилна жена, която през цялото време го молеше да ни крещи и да се държи учтиво. Няма значение коя е, да, не си говори така на жена. Значи това е просто недоумявам как може един разследващ журналист да застава, да крещи, да не те оставя, да не питаме коя съм. Просто задавайте въпроси и не си хабете нервите, с умен човек може да се разберете. Вижте сега, аз няма да мога да се разбера с Симон Милков. Въпросът не е да се разберем с Симон Милков, а по-скоро хората, които гледат и виждат цялото това нещо, да видят как се държи една подлога. Подлога на Прокопиев, подлога на Пеевски, подлога на Бойко Борисов. Нали, защо казвам подлога? Защото вие само елементарно пуснете си интервюто с Делян Пеевски и Симон Милков. Пуснете го в интернет. Веднага, ако може, го пуснете и вижте как говори с тях. Вижте нагласеното поведение, стойките, усмивките, уважението, с което говори с тях и вижте как говори с две момичета. Аз съм дошла в село Милов и Трилски, живея вече 4 години тук, боря се, правим какви ли не неща хубави и накрая идва някаква си подлога и мишка, която е страх да излезе от общината в момента и смее да ми показва среден пръст, да се държи неуважително. Значи, ако той не беше на обществено място, той със сигурност ще да ме пребие. Нали? Това е 100% така. Даже аз чувствам застрашена той да не реши някъде да ме причака, да намушка с някой, защото много ясен факт е, че Симон Милков е намушкал. Има опит за убийство в дискотеката, охраната на Галена, тази певицата. Това също може да се провери. Може да се провери как е направил катастрофа в Велико Търново с риск за живота. Ако му имаше там хора, директно ги отпейка. Симон Милков звънял на шефа на полицията в Провадия преди малко. Говори. Симон Милков е звънял на шефа на полицията в Провадия. Ето шефа на полицията. Явно му е лична охрана, да. Това е интересно да видим как полицията защитава престъпниците в България. Много е хубаво да го видим това нещо. Така че не излизайте от лайфа, защото е много важно това нещо да се хване. Какво прави Симон Милков в общината и какво вие правите там? Сега, Симон Милков идва тук да прави интервю на кмета Димитров. Сами виждате какво интервю прави той. Той крещи, той по никакъв начин не търси разбиране, той няма никаква... как го допуснаха в общината, е така, всеки граждан идва и може да влезе в общината. Колкото за това какво правим ние, аз лично дойдох за да говоря с господин Симон Милков и да му задавам въпроси, на които все още няма отговори. И в качеството ми на каква? Аз също пък, примерно, съм част от Красиво Ветрино, може да видите, това е медията тук в община Ветрино и искам да напиша материал. Така че, като всеки един журналист, имам право и аз да се задам своите въпроси, нормално, културно. Ето, чакам го. Община Ветрино. Значи, забележете, Симон Милков се обажда на личния телефон на полицията в Провадия. На шефа на полицията на Провадия. И
търси помощ. И явно шефа на полицията му е охрана. Много интересно, какво ще излезе. Да, спри се на едно място. Ами в интерес на истината така мисълта минава по-леко. Като ходя, може ще спра. Не излиза господин Симон Милков. Не. Ти е отвънка. Нека да е спокоен, че никой няма да го притеснява, че няма да бъде нападнат от две момичета на 20 и 23 години. Извинявай, трябва и обществено-политическа култура. Има семинари, най-ще ви каня на такъв организиран обществен номер на зачастен. Така. Това би било много хубаво, нали, да се научим и ние, защото виждаме как разследващите журналисти в България са всъщност нали, полицията в България ги подкрепя. Нали, това са хора на най-така мутри. И вижте, забележете едно нещо, че всичките тези прояви на господин Симон Милков станаха, когато Ивелин Михайлов и полковник Марков заявиха, че правят нова организация, в която ще забранят на тези интереси на власт имащите да си прокарат ветрогенератори. То не да забранят, ами по-скоро всичко да бъде в интерес на хората. Защото в момента това, което се случва, е, че тези власти имащи, които са в момента, искат да прокарат убийски закони, с които да съсипят земята, с които да засипят по всякакъв начин бъдещето на България, само единствено за да лапнат някой лев. И Симон Милков го играе тяхна бухалка. Симон е достатъчно глупав човек, който ти да му фърнеш не 2 лева. Някакъв наркотик там, той е доволен. Така че и във Варна имаме такива случаи на агресия в общински обекти, даже вчера се случи и не се вземат мерки. Полицаите казват, че нямат право да правят много неща, общинарите си мълчат. Ами, вижте, по принцип господин кмета, той нали, помоли всички да излезем. Обаче Симон Милков не иска да излезе от общината и аз искам да ви питам защо. Нали, много е интересно. Защо не иска да излезе от общината? Полицията е тук. Ние няма как две момичета на 20 и 23 по какъв начин ще заплашим Симон Милков? Нали, той по-скоро нас да ни прибие някъде, да ни причака. И аз не се почувствах застрашена. Но е хубаво, но е хубаво да видите, нали, всичко е свързано. В момента Капитал подготвя материал срещу исторически парк и се партнират заедно с Шибанистан ли, какъв е там. Това е от години, нали, тая атака. Ето идва още един полицай. Става интересно. Да видим. Двама полицаи идват. Не, стой. Чакаме господин Симон Милков да излезе. Жената разказва за това, че Говори. Слушай, искам да говориш пред камерата, в момента гледат хора. Жената казва, че той е обидил. Това е Петя Гамбезова, общински съветник в община Ветрен. Полицай ни обясни, че има процедура, която е поетапна и че можем да си подадем жалба за това, той как ме е нарекал. Жалба, иска да подаваме жалба. Каква жалба, като тя полицията защитава този престъпник? Каква жалба? Какво да направя аз? Сега ако се оплача... Добре. Ако се оплача... Не бе, дай да ви. Дай. Дай да видим. Не знам, чакай да видим сега. Още нямам адрес. Вода и канал решаване. Такива неща. Защо господин Симон Милков не излиза? Ние искаме просто нормално да зададем въпросите си. Нямаме никакво желание да направим, да възпрепятстваме работата на хората в общината. Вашата също. Защо така се получава? Че той даже се е обаждал на личния номер на шефа на полицията в Провадия. Нали? Това е някакси абсурдно. Ще да говоря, когато се изключат телефоните и ги изключите въобще. Защо да си изключвам телефона и тогава да ми говори? Искам да не снимате. Аз вас не ви снимам. Вие ме помолихте още, щом ви видях. В момента разговорът записан, нали? Да, наживо сме. Няма да. Добре, тогава ще чакаме да говори. Значи Симон Милков, аз това нещо, което го видях, вие даже може да го използвате този запис за после за доказателство, да видите как говори той с една жена, с дама. Обяснил съм на господина какви... Ама как да подадеш жалба, като той после
Той после... Наръгал човек. Той е наръгал човек и в момента е на свобода, а нас гонят от общината, нали? Шантаво е малко. Ето ги. 3 полицаи и Симон Милков не излиза. Сигурно за нас, да. Какво? Не за нас. Ние За... сме заплахи. Той се... Да, вижте, Симон Милков се обажда на полицията, защото 2 момичета са заплаха за него. Не иска да излезе. Няма да ви снимам, добре. Ето, аз просто искам да се види истината, но полицаите не желаят да бъдат снимани и съответно аз ще уважа тяхното желание. Не защото не мога, понеже тук някой ми пише, може да го снимаш дори право в лицето. Вижте какво, аз знам, че мога. Обаче трябва да има една етика и едно нормално отношение с хората, а не като господин Симон Милков да крещи, да подава и Той даже на няколко пъти се опита да посегне на Поли, нали, с това нещо. Не знам дали ще се види на камерата, ще проверим и ако това нещо се види, задължително ще си получи заслуженото не от нас, а от органите на реда, които би трябвало да съответно, нали, да си вършат работата, обаче в момента то чак е абсурдно. Нали, човек, който наръгва хора във Велико Търново, който прави катастрофи, карайки пиян, доказан наркоман, в момента се крие в община Ветрино и не иска да излезе и го е страх от 2 момичета и полицията го пази отвънка. То не знам, смешно ми е чак. Видях. Не го пуска. Ето господин Симон Милков. Имаме ли Християн Колев в интерес? Повече послателка. Имаме ли Християн Колев в интерес? Някой вас Християн Колев? Мога ли да питам тези 3 лица? Какви са? Какви са тези 3 лица? Ето го. Тези 3 лица какви са? Какви са тези 3 лица? Преди малко ми задавам въпрос. Ти ще ми задавам въпрос. Може някой да ми каже какви са тези хора? Не ги познавам. Не ги познавате, сега говори, че с тях снимахме с камерата, ми с него подобно си приказах и мълчах, като ви говоря. Приказвам. Ето поредната манипулация. Няма манипулация, снимаме с камерата, стояхте тук Няма на ъгъла манипулация. повече от 10 Сега минути. искам никой никога да ни провокира. Нито вие да провокирате него с въпрос. Разбрам. нито вие. Разбрам. полицай, Няма да го Може ли да правим. ме погледнете да и кажа 2 приказки? Аз съм човека, не те. Тия сектанти някъде другаде. Вижте как се държи с нас. Да За мен бъдат. сте еднакви. Така ли? За мен сте А за мен, ако аз трябва да кажа вие какъв сте, няма мен да ви сте хареса, равни. господин полицай. Ще се Вие обадите нямате ли на... право да обиждате. Както и Това те го нямат право да решава обиждат. българския съд. Вие сте правоохранителен орган. Но вие нямате право да Вие обиждате. сте правоохранителен орган. Аз ако съм обидил някой, той има право да отиде в съда, да си пусне тъжбичка и да ме съди по част Делян Пеевски ще ви защити Така за ли? пореден път, господин Милков, ако го Така ли направи. е? Моля ви се. Ще ми кажеш ли как тези 3 лица влязоха необезпокоявано до кабинета на кмета и защо ме чакалиха там след интервюто ми? А вие защо пречаквате, господин Евелин Как Михайлов? ги изгонихте пък? Вие аз се защо представя как са пречаквате? влезли. Питахте ли ги сведения, написаха ли лични карти, взмахте ли им? Откъде са тези хора? От община Няма ли Ветрино, да им разбира установите се. самоличността? Държа да им установите О, самоличността. мога да Аз си съм покажа. установил. Айде, къде? Отдавна. Кои са? Моите установихте, тяхната как я установихте? Снимат ви отгоре. Ма ние се познаваме, живеем в една Кога община. той каза, че не ви познава преди малко полицая? Коя Може община? да не Ти познава. откъде си? От община Ветрино, Не, господин напротив, Милков. ти си от Велико От Търново. община Ветрино. От община Ветрино си Личната по ми, настоящ личната адрес. ми карта е там. От Велико... Дай, Личната ми... В Дай, момента дай, няма. А, Защо, няма да я. защо да си Опа, показвам личната Имате карта? лице 2000-та година, която няма лична карта. Хайде, понеже няма лична карта, да В си колата е. изпълните В колата е. задълженията по закона за Министерство на вътрешните работи за лица, Господин Милков. които не могат да ви предоставят Милков. документ за Ето го, самоличност, ето го. се кой снима? задържат в срок до Кой снима? 24 часа в район. Господа полицаи, ще вземете ли отношение някакво или как? Подавам ви сигнал за лице, което току-що заяви, че няма лична Господин карта. Милков, Абе, личната ми вие ще карта е в вземем колата. отношение за Кои това. са тези хора? Вие ми кажете. Кои са тези Чакай, хора, чакай. господин полицай? Това Кои са- са тези хора? Това са жители на Неофитрилски. Така ли? По кое го разсъдихте това? Проверихте ли им документ за самоличност? Ма ние се познаваме. Аз ви снимах до преди малко, не сте вземали документ за самоличност, проверихте ли ги? Няма нужда Държа! вземем. Няма вижте нужда! как се Кой го държи с преценява полицията? това, че няма Аз- нужда? Аз преценявам. След като познавам едно лице, не е Така. длъжно да го проверявам 20 Ще се пъти. обадите.
След като го познавате, преди малко казахте, че не знаете кои са тези хора. Аз ги знам по физиономия и ги знам къде живеят. Къде живеят? Къде живеят? Шефа на полицията в Къде Провария, лична охрана ли е на Симон Милков, че Симон Ивелин Милков му се Михайлов, какъв е обажда? шефа на полицията в Провария? Защо? Какъв е шефа на полицията в Може Провария ли? на Ивелин Михайлов и на тебе какъв ти? Чувствам се Шефа, как заплашена. се казва шефа на полицията в Провария? Чувствам се заплашена. Как се казва? Какво правиш тук, Защо като ми се крещиш? чувстваш заплашена? Ма как защо Как правиш? се казва Аз шефа се на намирам- полицията в Провария? Аз се намирам Как у се дома. казва Ти шефа кой на си? полицията в Провария? Кой си ти, че Как ми се задаваш казва въпрос? шефа на полицията в Провария? Кой си ти? Как се казва Кой шефа си ти? на полицията в Провария? Ти Кой е знаеш- кмета на Ти Необидрилски? знаеш, ти Как знаеш. се казва кмета на Ти Необидрилски? знаеш. Как се казва Димитър кмета Димитров се казва. на Ветрино е Димитър Димитров? Как се казва кмета на Необидрилски? Петър се казва. А, Ти кой Петър? си? Ти кой си? Петър, Ти познаваш ли го? бащата съм. Познаваш ли го? И се изпери, мръсничка си, опетнена си, дънките са ти малко така поизсапанки, нали беше Поизсапанки? застрашена? Защо Къде вървиш са към ми? мене? Къде са Нали се ми? чувстваш застрашена? Защо вървиш към мене? Ама не, бе, аз искам да видя къде съм Господа изцапана. полицаи, имате лице, което... Ама не ми се крийте. Имате лице, което ви твърди, че няма лична карта. Как Имам установите лична самоличността карта. на Кога тези съм хора? казала, че нямам Преди лична малко карта? пред камерата казах, че Колата нямате ми! лична карта. В колата ми! А в колата ти Разбира хайде се. да я проверите за употреба на алкохол и наркотици. Как е стигнала с Айде, тази кола до айде. тук? Айде да направят те за А на вас наркотици. кога ще направят? Аз Фалшиви? дойдох с парашут. Фалшиви. С Не, парашут дойдох. Симон Милков, вас С винаги сафари някой от- ви кара. от крепостта Вас Ловеч винаги дойдох. някой ви кара, господин Симон Така ли? Милков. Да. Откъде знаете? Знам, Така знам, ли? да. Откъде? Просто... Откъде знае 2000 година Не една знам. бърдителинка с напушените очички и насинените отдолу турбички? Погледнете я. Не ми Погледнете прилича я, лицето. наркоманката, вижте, гледайте. Те са за наркотици на трите лица и документ за самоличност, защото Кой излезе си ти, цяла че? България Кой си ти? и ставате за смях, господин полицай, нали? Ето го лицето, което снима в момента. Симон Милков. Ей, Моля. ще спрете ли провокацията? Каква провокация правя аз? Ще Просто говорите искам с да тези задам скрити въпрос. като пълнове, бе. Какви са тия дето върят подир мене цял ден, бе? Господа полицаи, какъв е той, че му даваш отчет на него на мене ми отговаряш на въпросите? Кой е той? Вижте как говори с полицай. Няма да махна нищо, на обществено място се намирам, заведете го полицията и си говорете без камери. Вижте как говори. Кой е той, нали ви го С познавате, органите на господин реда. полицай? Кой е той? Какъв е този човек? Кой Кой е този? Който вие правите в момента? Вие го създавахте проблема да се навикам в общината. Защо Изикам ли крещите? в общината? Кой ма прати тук? Кой ви вика? Делян Пеевски ма прати тук. Проблем имаш ли? Айде, Ивелин Михайлов да отида да се прави на Делян Пеевски, или ти отида да му Какво забравиш. си ли ти в момента? Тарикат. Добре, Я го вижда. Добре, Виж го. след като Виж го. провокирате, какво Виж го. постигнете? Ма Дай как го сека. провокираме? Не искаме да Господин зададем полицай, въпрос. кой е той? Чрез хората... Кои са тези, които поддържават личната карта? Добре, задайте му въпрос. Ами не иска да отговаря. Господин Не полицай, иска да да ми отговаря. задават, аз им отговарям. Вижте, Аз на вас като ви задавам въпрос, кога ще установите самоличността на тези хора, които стоят срещу мен и ми дават възможност? го е изпратил тук. Как се казват? Как се казват, господин Сега, кой полицай? го е пратил и кой не е ваша работа. А, Откъде Ама знаете вие какъв кой сте ги е тук, бе? пратил? Арбитър Той си го граждански, вие омбудсман ли сте или сте полицай? Той си Какво го искате, каза. бе? Омбудсман ли сте, вие или сте полицай? Вижте как говори с Защитник полицай. правата на гражданите. Вижте ли как сте, говори с защитник полицай. на вътрешния ред и на С обществения полицай, ред? който буквално ни се Вие познаваме. граждани, вие не живеете тук, Виж вие ли сте сте? местни. Вижте Вие как сте говори. доведени за сектата. Вие сте Доведени сте агресор, за сектата който на има- Ивелин Михайлов. Агресори тук няма. Агресора си ти той погледни се си вижда. визиономията, Вижда бе. се кой е агресор. Погледни си визиономията, бе. Виж първо, Виж се, бе, виж агресорче. твоята. Виж се, бе, виж се, бе. Виж твоята физиономия. Хората могат да преценят коя физиономия... Позволяват подобно нещо да влизат, докато прави интервю с кмета на Ветрино, тази, ето тази с наркоманските Здравейте! очички и тази, и тя не знае какво прави тук, са дошли да снимат и те, тия наркотичните, как се болеше това? Абстиненции. Искам да ви задам въпрос, господин Абстиненция ли Милков. беше, когато не си употребява много време наркотици? Ами Кога вие не си знаете. пушила? Я Вие кажи. знаете, Симон Кога Милков. пуши последно Вие марихуанка? знаете Кога кога пуши вие последно пушите. марихуанка? Вие Те по очичките, знаете. като те гледам, от характеристиката, Вие която мога да познавате. създам, Добре, би препоръчал познавате. на служителите на полицията, всяка тръгнеш с количката да ти направят те за наркотици и Добре, за алкохол. веднага. Няма никакъв проблем. Айде, ни Ама, това няма никакъв може проблем, ли само- идиона тя те викаш, ще дам кръвта Да. ми е чиста, пък излезе друго. Но ровенч. Да. А ти вие... откъде си? Въобще не му отговаря на този. Така ли, аз ще отговарям, пък тя Да. няма отговаря. Да, Така ли? да. Защо? А защо не Кой го решава? отговаряте? Защо не Не отговаряте? отговаряте. Коя си ти, че да ти отговоря? Защо Как не се казваш? отговаряте? Коя си ти, Симон че да ти Милков, отговоря? Как се защо казваш? не отговаряте? Защо Кажи не ми как отговаряте? се казваш, ще ти Така ли отговоря. Как се говорите с казваш? Делян Поли, Пеевски? откъде си, Поли? Защо не Чакай, говорите? казваш, че Откъде ще си, отговориш, Поли? отговаряй. Откъде На си? нито един Нали въпрос не казваш, откъде си? отговорихте. Значи, Откъде те ви си? зададоха... Поли, откъде си? Защо говорите така? Поли, откъде Няма си? да ти кажа А, кнето и откъде. комедоните по лицето, Май. откъде е? От абстиненцика или как? Да ти Вижте, препоръчаме като някакви няма какво да косметика, каже малко. и говори за акнето на Поли. Поли, да, виждал ли се? Ето, виж, какъв си красив. Виждаш какъв си красив? Погледни, виж са. Чакай да видим от този ъгъл как изглежда. Как изглежда господин Милков? Така, полицаите нещо ще вземете ли като отношение с тия или как ще става нещата? А? Кои са тия?
Браво на полицията в Провадия! Браво! Браво! Ние се намираме Бела във Вито. Ветрино, Кой господин ти не Милков. дава ти показания в Във икономическата Ветрино полиция? се намираме. Икономическата Не в полиция, кой ти Провадия. не дава ти показания? Това, че в Кой Провадия ми да даваш шефа ви показания в икономическа полиция, момиченце от За- Велико за Търново, какво? живеещо в исторически парк? За какво да давам показания? Викаха ли те в икономическа Разбира полиция? се, че не, няма за какво. Така ли? Да. Значи нямаш нищо общо с исторически парк тогава, О, защото 300 човека са има. викали, пък ти не си. Аз го обожавам. Лъжеш. Обожавам Викаха ли исторически ви в парк, господин исторически Симон. парк? Викаха ли ви от исторически парк в икономическа А ти полиция? кога ще отговориш на въпроса? Един въпрос Викаха няма ли ли да ви отговоря? в икономическа полиция от исторически Вижте го, парк? вижте го Кой как ни е го- викал Кога от ще- исторически защо парк? да И ни Велинчо, викал? давайте, какво каза Велинчо сега да направите? Давайте опорката, каква е Велинчо, бе. следващата? Защо И Велинчо, и Велинчо, да. Ма И не, бе, Велинчо аз Михайлов. тук И искам да Велинчо задам Михайлов. въпрос, но не Знаеш отговаряш. ли кой е Велинчо Михайлов? Защо не И отговаряш? Велин на един Михайлов, въпрос? знаеш ли кой е? Защо не И отговаряш? Велин на един Михайлов, защото си наркоманка, няма да ти отговарям на въпросите, бе. въпрос? А защо аз да ти Сектантка. отговарям? Какво прави 2000-та година набор момиче от защо Велико аз- Търново в Неови Трилски? Работя. Какво работиш? развивам се. Как се развиваш? Ти какво Как работиш? се развиваш и си изправя дрехите, погледни се, ако Кой приличаш. ти? бе. Кой Даже ти? виж, не си ви имаш петна по дрехите, погледни го петното. Как се ти не се грижиш за себе, ще се Кой? грижиш. Е, това го Кой? каза Симеон Милков. Колко населени места Милков. има в община Колко се Ветрино? грижи? Наръга ли Колко човек? населени места има в община Ветрино? Ако Наръга ли искаш- човек? Да, наръга го. Твърдиш ли го? Да. Браво! Да. Така, сега да. ще заведем на тебе едно Да. делце, Има като... доказателства, че Какво си прикрит, доказателство? че си прикрит, Какъв че те педерас? прикриват, че знаем кой те Искаш ли от прикрива. името на страни да искаш Направи педераса? ли Да пипнеш, катастрофа? В да се Търново хванеш направи ли в нещо, катастрофа? да пипнеш да искаш педераса. Не В искаш ли? Търново направи ли катастрофа? Направи катастрофа. Ти Кара ли напушила ли пиян? са в момента? Кара ли пиян? Караш в момента другирана. Защо ме Карах застрашаваш? пияни съм си понел на Назад. пипай. Назад. Не ме пипай с Назад. газите си. Назад. Мръсни, наркомански, Назад. противни ръчички. Назад. Нещо липса на витаминки, май. Господин полицай, в момента ме Кой те прати застрашава. тука, бе? Кой те застрашава, бе? Погледнете го. Кой те прати тука? Кой те прати тука? Кой те прати Да, ето, тука? дръпни Кой ме. те прати Защо тука? той идва при мен? Кой те прати тука? От Велико Търново как са появи Неови Господин Трилски? полицай, вие няма ли да Как се направите появи нещо в 2000-та момента? година набор от Неови Трилски? Погледни. Ето. Виж, готови са, бе. Какви Вижте са как тия застрашава хора, едно които момиче. пазите от тях или тях пазите от мен? Кои са тия? И Велин Михайлов си има част на охранителна Господин служба, полицай, районно управление, проблем. Погледнете го. Нека да си кара работа. Господина, виж, тук няма проблем. Питам за пореден път, господин Марш там, какви са тези хора, дето върват и снимат наред с телефоните и се явяват в името на някой, да идват в кабинета на човека, да... Те към аз снимам, защото съм го заявил. Те къде съм, какви са тия хора, и питам 30 пъти, кой ме снима? Вас кой ви снима? На мен не ви тъпи, дали вас Аз не снимам, те отговарям. няма проблем да ви снимам, така ли? Какви са ви тия хора на вас, господин полицай? А тогава си имате отношение 30 пъти, като граждани ви подавам сигнал. Какво искаш да взема? Да ги затворя? Не, да им установиш самоличността, може би утре Християн Колев, като пита кои са били. Християн Колев, Искам да ми вижте лични как, карти. ето така говори един човек, Сега каза лични карти, да ги видим. така говори един Когато човек, служител на МВР ви поиска документ, самоличност, си длъжи да му го представи, тя Така- с моя съм го представил. Поиска ви лични карти. така Хайде. говори един човек, който го, Личната карта, който каза го има полицая кой да го Петелинке. защитава. Лична Така карта. говори. Лична карта. Вижте го. Лична Да, карта. вижте го. Господин вижте. Милков, може ли да ни Защо? Може ли да ми поискате документи самоличност, както поискахте моя, господин полицай? Вие не сте човека, Моя който да ми документ дава- самоличност поискахте ли Вижте го? как говори. Моя документ за самоличност поискахте ли го? Моя документ. Аз съм гражданин и подавам сигнал за 3 лица, които стоят пред мен. Не ме пипай! Как? Вижте как говори, вижте как говори с... Стоят маса на обществено място, като ти изнася, отиваш в районното управление. пред Вижте Християн го Колев. как говори. Вижте как при Християн Колев. Вижте как в момента се държи един човек, който има кой да го защитава. Ако го няма Делян Пеевски и Бойко Борисов, дали така ще говори Симон Милков с гражданите, с органите на реда? Погледнете го. Вижте го. И това... Господине, това не е ли агресивно поведение в момента? Моята поиска ли я представих ли тя? Моята карта поиска ли я представих ли тя? 30. Не ми я дал! Не му я дал! Не му я дал! Не иска! Виж, не иска да се дава личната карта, а ние може. Не си ми я представил, не съм я взел да ти видя 3 имена и единия граждански номер. Що лъжиш на камера е записано? Не тъй е срам, бе. Дай да я видя. Ти ми я Няма, ще ти я дам, когато тези тримата ти дадат лични карти, тогава ще ти я дам. Не ти трябва, вече, ще ли? Вече не ти трябва. Знаеш защо не ми искаш лични карти? Знаеш ли? Защото утре ще пишеш показания във вътрешна сигурност. Разбира се, че всичките си записчето. Знаем ги вашите сигнали, Симон Милков. Престанете да снимате. Вижте, той тя ще ме прегърне още малко малката. Не са ли притеснявате, че ме обвинят в педофилия с тая непълнолетната тук? Майко, ужас. Аз отговарям за действията. Ами ще отговаряте, държите се в момента, знаете ли като какъв? Вижте Като как е частна безсилен охрана пред на едни Велик жени. Михайлов, облечена в униформа на българската
Полиция! Вижте го как се държи с униформа полицията. на исторически парк. Погледнете го как се държи с Тия какви полицията. ви се явяват? Началник си Погледнете. ударя зад нас. Погледнете. Те ги пазите от един час. Вие извикахте полиция, господин Симон Милков. Не, Вас този ли не съм пазят? извикал аз. Вас ли пазят или Тези нас? хора съм ги извикал аз, мамата. А. Този, тук където е дошъл лично с автомобила си. Вас Как- кой го е извикал? как извикахте Както ви извикаха полицията? вас. Извикахте. Как си ти, че ти давам отговор, бе? Кой си ти, бе? Вижте как. Кой си ти, бе? Много агресивно Кой си поведение. ти? Кой си ти? Кой си ти? Вижте как говори, вижте как говори. И вижте полицията отстрани как си. Кой си ти? Изчезвай! Секта, чао, Горна Оряховица, отивай си в Горна Оряховица, гимнастик. Горна Оряховица, часовника как е? Аз така, браво! Айде, довиждане! Довиждане! Изчезвай, секта! Изчезвай, смешник Ивелин Михайлов и секта! Чао, измамник! Чао, измамник! Измамник! Чао, измамник! Моли, че мириш, майко, кога си ми устата, бе? Кога ли си ми устата, бе? Изчезвай! Айде, секта! С Богом! С Богом на Ивелин Михайлов! И на Етоса, и тук дед го пази. Господин Симон Милков, охранителя. каква ви е връзката с Делян Пеевски? Районно управление Провадия работи за Евелин Михайлов в исторически парк, сигурно имат акции. Вие ли извикахте? Его инвеститорите на исторически парк. Инвеститор номер 1, номер 2, Вижте номер полицията 3. А как ти си. що нямаш темче, бе? Вижте- Архангел Михаил тебе, що не те пази? Как бе? А, така, покажи го. Нямам го пък сега. Гледай как съм Бива ли забравила. да не си вземеш Майко, тотемчето на направо сектата? ужас. А твоето тотемче на сектата къде е? Още не си заслужила. А, Птичката, като събереш Така някой ли тук говорите за и Делян си би Пеевски? ипотека, ще ти дадат тотемче. Делян Пеевски така ли говориш? Извинявай, само да Така питам. говоря с когото си пожелая наркоманка. Да, с този, С който тебе, не ти с плаща. петната и с посинените очички, с зачервените зенички. Тая дет дошла с количката си, тук и полицията не иска да я провери. Делян Пеевски, защо не Същата говориш дето така Ивелин с Чумикалов, те хори по хората. Каква ви е тук връзката с да Йоан ги показва. Запрянов? С Капитал. Йоан Запрянов? Да, с Капитал. Шиба ми са вечер и ти стоиш да ни светиш. Познавате ли се Ти с Йоан стоиш да ми Запрянов? светиш вечер с Йоан С Запрянов. Йоан Запрянов Да, познавате ли може да се? се запознаеш с съпругата му, Познавате. Борчето, и тя ще идва тук да те интервюра. Съвсем Какво? скоро. Откъдето го знам? Каза ми го Галя Прокопева. Знаеш коя е Галя Прокопева? Знаеш коя е Галя Работите си Прокопева? заедно? Работим, да. В една Работите. редакция сме даже. Това е 100% сигурно вече. Ето да, Симеон Милков си Поне признава си едно по признаваш. едно. Да. Значи поне 10 признания, Да. защото е толкова умен. Толкова умен, Какво без да иска стана, да Горноряковче? отговаря. Какво стана? Как се появи? И полицията стои. Да, и го Ела да те разведем. Ела. Ти кой си, че ти давам отговор? Ти Кой кой си си, че ти, бе, ние да ти Горноряковски? даваме? Нослето ли бара? Да, нослето бара. Баре Бара, нослето. Баре нослето, да. Зато ли Чиба, оставате така Чиба, е крива? Чиба, поняр. Чиба, Наркотици. Чиба, да, от Милчо ги взимам. Да, е така, От Милчо е ги така, купувам. да. От Милчо ги купувам. Заради- Получите един инсулт, Да, да. изкарайте една катастрофа 140 км. А как я иска да направи катастрофата? Той Кара та- пиян без книжка ли? така, Какво беше там? Имал бил човека проблем с Кара ли ръчичката. без книжка? Карах, да. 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 Направи караш ли? с наркотици. Направи. Да. Ръга ли човек? Ръгах, Ръга. ръгах. Престъпник ли си? Престъпник съм. Ето, господин Симон Милков. Браво! 6 бе. Кай да 6 свърши бе. с работа, виждай. Шест бе. Кажи сега секта. Приключваме. Защо предлагаш на хората имоти на зелено на обект? Ето го. Знаеш какво? Слушай сега. Всичко се каза, господин Симон Милков. Горна Оряховица, Горнооряховски батук. Така. Аз само един Отиваш въпрос. да при Билчо Не, Попа. няма Моля да те се. се. ще почна по друг начин да се отнасям. Този човек. В момента вижте как се държи. Ако имате претенции, пуснете си жалба. Господин Този човек ще гимнастик дойде от България, да ме чрез таланта, и те да го вземеш. Защото в момента единствената Тъй. причина той да Господин не ми гимнастик от напада България, е това, чрез че се намираме таланта, в часовничето обществено място. писот за Този 1000 човек Никой няма да ви Извади нападне. 20 лева, Как цяла не да го живее, искам? смешка. Извади Извади 20 лева кеше. И ми Извади руме 20 ще лева ми я кеше, дадеш. смешка. Потрепляк. Жалкар. Да снимам. Разпореждам. Разпореждам Разпореждам да ти се да ме пробваш. носиш с карта. Сега съм сериозен. Добре, Разпореждам. отивам. Да, полицай, какво ще става? Отивам да си взема личната карта, за да му я дам. И Поли, снимай го. Жена, момичето си тук с автомобил, как е дошла? Ето го, Симон Милков. Ето тук има хора, които си гледкат. Да видят сира. Сирчето. Чакай, аз ще я взема. Откъде се? Чакай да си изкараме личната карта, само че господин полицая ми разпореди. Ето. Ако някой иска да знае откъде съм, ето сега ще ви покажа личната ми карта, да видите след толкова много години живеене в община Ветрино, да видите
Ето. Ето. Виждате ли? Община Ветрино, село Габърница, това е село в община Ветрино. Ето, област Варна. Понеже господин Симон Милков казва, че не живея тук, аз вече много години живея тук и е нормално, когато човек живее много. В крайна сметка се премести тук и да живее. И другата, аз ще ти дам бе, от тези дети даряват, ще ти дам бе. Дай да си купя апартаментче. Имаме ни 50 хиляди за инвестиции. Ето, господин полицай. За разлика от тебе има 50 хиляди. Дадох За си разлика така. от тебе има 50 хиляди. Ето, За дадох шарп. си. Съвсем се ходя, да. Проблем ли има? Господин Симон Не Милков. ходя на село Ветрино с 20 жители по... Господин Симон Милков, като дадох свещник. си личната карта. Вие ще дадете ли личната карта на господин полицай? Ти коя си ще ми искаш Ами карта? той поиска, той поиска. Абе, не ми пипай телефона, наркоманке. Вие защо си Наркоманке! позволявате да ме наричате? Наркоманка! Чао! Делян Пеевски, Чао, нещо плаща да ли? треперга усочка. Плаща ли ви Отпускате Делян нещо абстиненци като удари ли то? Ами вие в момента Удари ме ли то абстиненци застрашавате. като наркоманка? Господин полицай, Наркоманки удари ли то абстиненци като? вие ме Абстиненци като удари застрашавате. ли то? Ето аз заставам назад. Неадекватното. Айде. Айде, абстиненцики. Ще си давате ли личната карта? Абстиненцики. Ще си я дам, когато трябва, не на тебе. Ами ето, господин Трябва да полицай ти ви я чак поиска. даваме. Господин полицай ви я поиска. Ето ти, господин Ето, полицай. вижте го На какво господин прави. полицай може Ивелин Михайлов да му нарежа, той на мен Иво не. Прокопиев, каква ви е връзката? Казах ти вече, Работите ли колко с пъти ще офиса? ти кажа. Призна, ти Делян преди малко Пеевски ми си баща, Иво Ти Прокопиев ми преди първи малко си братовчет. призна, че си извикал Йоан. полицайите. Ти как ги извикаш? Как ги Тук извикаш? в Имаш община ли Ветрино, връзка с- перки ще има ли? Имаш Перки ще има ли в връзка с община шефа Ветрино? на полицията в Провадията? Да, Това ли е? гаджето. А? Да. Така ли? Да. Ето. Не го плащам като Ивелин Михайлов. Господин Михайлов, Да. не говорите Аз защото за- нямам лична връзка Да. с шефа на... Ти на за ти стоиш полицията. тук безнаказано няколко години, защото нямаш връзка с никого. Какво правите? Разпоредихте, да. Айде изпълнете си разпореждат. Ай, така, дайте там, вижте. Дадох си личната Не. карта. Нали ти разпоредих? Шегете се, бе. Вие ми разпоредихте да си дам личната карта и аз Сега се ви дадох. разпореждам да си тръгнете. А той? И той ще се тръгне. Айде, чакам. Ето тук. А ние сме на обществено място. Кой ме е викал тук? Ама аз се живея тук. Вас кой ви е викал? Кой ви викна? Нали живееш в Ньови Трилски, бе? Господин- Последно във Ветрино или в В Ньови Трилски? общината живея. А, Ти в къде община, живееш? цялата община. Да, навсякъде съм. Отивай си по адрес. Навсякъде си. Отивай Отивам. си по адрес горе Отивам, вие къде ще отидете? Горна Оряховица, отивам при Милчов за ложката да си взема някой лев. Кой ви плаща? Куковиш му предам някой имот и безвъзмездно да му го прехвърля. Кой ви Майка ми да плаща? загуби Бого дух. През Кой ви общината да плаща? си придоби имотите. Плаща ми плаща? Ивелин Михайлов. Кой ви плаща? Ивелин Кой Михайлов. ви плаща? Да му правя тази безплатна, Кой ви- готина, О, да, да. грандиозна Човек. реклама. Добре, че ти дадох Без опорка, майтап. че да почнеш сега да папагалстваш Без на друга майтап. тема. Щях да ти стисна Наркоманки, ръката, ми ако не пипай беше ръката. толкова гнусна. Наркоманки. Наркоманката. Потенциален гей специалиста от Потем да се разправям с всеки като тебе. Да, нормални Ти си сме. измил устата, Той че нормален мислиш. човек ли е? Какво постигнах от 2 часа говорилне? Толкова се успял, че Задайте въпроса на него, не на нас. Ние искаме да проведем един нормален разговор. Вижте как крещи. С него? Не може. Еми не може очевидно. Какво прави? Още какво трябва да Какво разбереш? прави? Какво прави? Аз съм тръгя. Колко часа съм ти звънял? Искам и той да напусне както нас гоните. Айде, чакаме се тук. Чакаме. Рук, ела тук да се чакаме, да видим. Нищо не казваме. Нищо, само стоим и снимаме. Ето тук, да, тук да стоим. Поли, ела тук, няма да говорим с господина повече, приключи. Кажи му и на Алекс. Оставай го. Да го остави. Айде да видим полицията какво ще направи. Ние нищо няма да казваме. Айде, Алекс. Алекс, оставай го, той е достатъчно. Ела тук. Ела. А Сядай. този часовник колко струва? Не, оставай го, въобще не го питай. Делян Пеевски ли ви го купи, господин Я Милков? кажи колко ти струва часовника. Я му снимам часовника. Чакай да му снимем часовник. Не бе, Я да видим часовника. Ето ти Що часовник. си скриваш ръката? Ето ти часовник. Защо си скриваш Ето ти ръката? часовник. Нещо не ти Виж вика. сега, колко пъти да ти разпореждам обясняваме? спорите. Айде съвсем часовник. чакай, Румка, дай да видим сега да не говорим нищо. Полицая, вие Стига ви, разпоредите. оставай го. Полицая, Не, приключваме, господин полицай, спираме. Оставай го. Не, оставай го, не му задай. Айде, че имате да организирате групички. Алекс, Каналчета. Кой ще видиш, бе? Алекс, оставай го да видим полицията дали ще свърши работа. Ще дойде. Кой ще дойде? Шефа на полицията в Провадия ли? А той лична охрана ли ви е? Няма деца, които да са хомосексуалисти, както Аз си не ти. мога да разбера как е Няма този наркотици, няма Никога в наркотици. село не обича. Абе, Алекс, кажи му да спре да ходи, бе, човек. Оставай да чакаме. Полицията как пази Симон Милков, да видим. Миришат ти устата, ма. Не, казвай го. Миришат ти устата. Човек, кажи му да се махне. Милчо не ги е осигурил. Не, айде. Няма наркотици, защото Не. да ви ги осигури. Виж се, бе, измамник. Хомосексуалист. Айде, ще Секта. дойде полицията в Секта. Провадия, дай да видим как го пази. Секта.
Дай да видим полицията в Провадия как пази един престъпник. Полицията в Провадия как пази лица, които нямат нищо общо с Провадия. Как ще нямам? И се намираш в Ветрино, наркоманке. Установено е, че аз съм по лична карта тук. Погледни се. Установено е. Наркоманка. Установено е, че си живеем тук. Дилян Пеевски. Дилян Пеевски ти казва, че ми баща, когато го виждаш един път на живо. Да. А вие колко пъти сте го виждали, като му правите интервюта ли? Колко пъти? Колко пъти? Вижте го, баща, предполага се, че живее с него. Айде, чао. Чао, чао. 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 Чакаме шефа на полицията да видим как те пази. Чакаме. Айде да видим сега как. Погледнете как полицията бездейства. Обществения ред. Вижте го, господин Симон Милков. Вижте го как говори. Вижте го само как говори. И вика шефа на полицията в Провадия. Защото го е шубел две момичета. Вижте го само, вижте го. Вижте го, господин Симон Милков. Вижте го, гледай. Така показвате ли среден пръст? Разследвате ли схемите на Прокопиев? Разследвате ли схемите на Прокопиев? Разследвате ли схемите на Прокопиев? Разследвате ли? Схема и далавера, изкарал ли си 2 лева? Кой ти плаща? 2 лева без схема и далавера да си купиш ето яки и този котем за неприкосновено. Разследваш ли схемите на Пеевски? Разследвам схемите на измамника и Вили Михайлов, заради който ти си тук и благодарение на който той си прави схемите, нема бутей. Наркоманке. Не ме изчезваш, екаш, като си отиш горе Оряховица. Господин полицай. Ти имаш Господин полицай. един ден трудов стаж имаш ли? Имам, за разлика от тебе 11 и по трудов стаж доказане. Вижте сега, той идва при нас. Моля ви. Ама ние си стоим там и нищо не казваме, той идва при нас. Възможно ли е това? Ама как ще тръгне, бе, господин полицай? Вие добре ли сте? Аз сериозно задавам въпроса. Престъпник вика шефа на полицията в Провадия. Ма това е наша работа, не е твоя. Добре, аз ставам тук и няма да мърдам и няма да те кажа. Погледнете го. Спрете това и спира всичко. Спрете това. Айде, чули какво ти казаха хората? Чули? Измамници. Вижда ли? Как се смеят, чувам, да. Чуда ли? Как се смеят, да. Как чицата ви викат измамници? Да. А така, снимай ги децата, после да ги покажете на сектата да ходят да тормозите хората, ама аз съм тука. Тука съм секта. Тука! И да искаш да не искаш, тука съм. Секта. Тука, ма я ще видите от как ма чака. Айде, стига. Какво чакаше, измамник? Чакай сега, стой. Какво чакаше? Мириш Виж сега. Алекс, виж сега. Спираме и чакаме шефа на полицията да го защити. Нищо няма да кажа. Господин Алекс Шукостов. Оставай го. Алекс, спри, оставай го. Номер 1 си, знаеш къде? Знаеш къде си номер 1? Е, там в Кенеба, обществена Алекс, оставай го. Да ти кажа, вари ми донеси малко заблудени люди, вземи този часовник и вари с снимай. Алекс, остави го. Нищо, бе. На коя да ти завиде, бе? Мизерник. Скитници. Вие сте скитници, че ходите да живеете в Неофит Рилски. Остави го само да говори. Ще си оставя аз родителите и семейството, ще отида живея в Неофит Рилски при бая Велинчево измамника. Секта, скитници, просяци, прошлеци, остави го. стотинкаджи, скитници. Какъв е човек, който няма адрес и хори и си сменя адреса и те и гласува където му падне? Скитник. Знаете ли как се нарича и гласуване? Организирано. Алекс, остави го. Една думичка. Големия гимнастик. Знаеш колко гимнастик? Кажи му да спи. При други обстоятелства ще ти покажа колко си губна гимнастик. Нека да го чуем колко може да бъде. Аз бъде. ли ти Гороряковски, накарай ми лично да ти покажа някоя друга стойка, защото ако трябва да съм отбраняваш в една активна ситуация, както е това до тебе, направо искам да си представям как ще пищите като момиченца. Аз искам да го видя, бе. Искам да Ама те не видя, да искаш. Искам да те видя, бе. Кой искаш да ме видиш, бе? Кой ще те защити? Дилян Пеевски ли? Отиваш по Търново, питаш, ще ти обяснят как ще ти бъде изкривено само. Така ли? Вижте как заплашва. Аз се крия. Да, бе. Откъде се крия, бе, Машар? Откъде? От тебе ли? Аз съм гласа в това Търново 8 месеца. От тебе ли се крия, бе, Мишкар? От тебе ли се крия, бе, Мишкар? Ти защо си тука, Мишка? Защо си тука, бе, съсел? Защо си тука, плъх? Защо си тука? Да изкараш 2 лева от Велинчо Михайлов. Съсел. Пъх. Махни се като не можеш. Пъх. Махни се като не можеш. Айде, като не можеш. Чао, ти казаха хората, твоите хора. Махни се като не можеш, като не издържаш. Айде. Устата дет ме рича на Булфон слушалка. Виждаме. Чакай да видим тези милиционери, великите спасители на Велинчо Михайлов и на сектата. Айде да видим сега как ще защитят. И измамниците от изповища са кисли готине. Е, вярно. Погледайте се. Красаци! Еш. Тук забрадителни процедури.
Измамниците на група. Била да си купали, Няма да се приближаваме, само нищо не казвайте. Искам този човек просто е така, както си говори, той всичко си казва, разбираш? Чакай сега да кажем тук на хората какво се случва. Видяхте един истински сир. Обаче, какво се случва реално? Говорим си за те, които се включват малко по-късно. Какъв е проблема в общи линии? Сега, ето го в момента как говори с полицията. Симон Милков отива при кмета в община Ветрино да му прави интервю. Всички сте видяли какъв тип интервю да прави този господин. И ние отиваме, аз лично живея тук, Алекс, Румен, Поли и аз всъщност помагам в създаването, изграждането на красиво Ветрино и като един журналист, мога да се нарека и аз така, решавам да му задавам въпрос, за да мога аз да напиша своя материал и да отговоря най-нормално. Този човек показва средни пръстове, бута Поли, на мен на ми се е такова, на Румен му крещи в лицето. Най-важното е, че този човек си призна в ефир много неща, които бяха ясни на всички хора и човека му личи, освен че го каза, то му личи защо е дошъл. Този човек не е дошъл да пази обикновените хора, този човек е дошъл по поръчка, работи с полицията, каза си, че той се е обадил на полицията. Може не да звънал на снимаш, 112. може да снимаш, да видиш как се държи с полицая в момента и как го снима и как му навлиза в личното пространство. И полицията нищо не правят. Нищо не правят. Погледнете го как нищо не правят полицията. Значи, тя не правят, защото той работи с шефа на полицията. С шефа на полицията в Провадия, която и хората са длъжни между да другото, да му не знам дали знаете, обаче шефа на полицията в Провадия си даде личния телефонен номер на Симон Милков, за да може като идва от тук да може да го защитава. Значи от кога престъпник, излиза така, че това можем да кажем, че шефа на полицията в Провадия е лична охрана на Симон Милков. Нищо не казвайте, аз само ще снимам. Казахте, че това лице има с колата сама по себе. Вижте ли ти сама на това, което реша? Как е нещата? Ето го, вижте го. Аз си давах между другото личната карта, не знам дали видяхте. Аз съм си тук не по настоящ адрес, по постоянен, от няколко години живея тук. И вижте как се държи един... Аз не знам как го нарека. Вижте го. Чака, знаете ли какво чака в момента? Да дойде шефа на полицията в Провадия. Здрасти, не съм от Горна, бе, пастун. Виж как ме обижда. Аз съм от Търново. Горна, пасти даде. Вижте как се държи с органите на реда този човек. Значи нас ни помолиха, нищо не казваме, ще няма да го... Вижте го, ехо и прави ухуна. Чакай сега да кажем какво се случва на хората. И отиваме да говорим с господин Симон Милков. Ето Поли е свидетел, между другото с общинска съветничка в община Ветрино. Той и размяха среден пръст, налита на бой. И здравей, Садур! Днеска павка ли? Размята, нали, средни пръстове, налита на бой. И защо той може да снима полицаята, а на теб не ти казва да не ги снимаш. Сега ще ти кажа, Анки, защото аз имам най-малко чест. Наистина имам чест. Когато най-учтиво бъда помолена да не снимам от органите на реда, аз не искам по никакъв начин да злоупотребявам. Ако той ме помоли да не го снимам и аз да му задам най-нормално и човешки въпросите, които имам към него, съответно аз да му отговоря, ако той търси реален отговор, то тогава ние можем да кажем, че сме водили един спокоен разговор, може да седнем и тук даже на кафето, ще пием едно кафе и ще кажем чао, после ще кажем ето това е. Господин Симон Милков работи с Капитал, работи с Пеевски, правят се заедно лъжливите. Значи в момента мога да кажем спокойно, че тази фирма CWP, запомнете, това е фирмата, която иска да заплаща полицаите. Я слушай там, без да ходиш там, просто слушай. Да не ти направи нещо по-ле, защото ти го виждаш какъв е в момента. Може и пред полицаите могат да ти посегне и те нищо няма да направят. Сега. Аз само да кажа чакай, и само извиня да допълня. Тази фирма CWP е фирмата, която иска да поставят ветрогенератори в община Ветрино. Нали всички, за да видите цялата картинка и как се случва това. Тази фирма, вика Мутри, вика СГ Груп. СГ Груп работи заедно с Симон Милков.
Иво Прокопиев, Делян Пеевски, Бойко Борисов. Има цяла една схема, която се е завъртяла и бухалка. Симон Милков е използван като една бухалка. Вижте, той е достатъчно глупав човек, наркоман. Виждате как се държи. Той не се държи така само към нас, той се държи към всеки така. И този човек е една проста бухалка, която се използва, за да малтретира обикновените хора. Вижте как говори. Измамници, сектанти. Вижте, само погледнете. По-силно ни чуваме. По-силно ни чуваме. А ти откъде си? По-силно ни се чува. Хората казаха, че нямате нищо общо с населеното им място. Ти какво общо имаш? Става и самаха, има такава песен, знаеш ли? Ти какво общо имаш? Искам... си чукалата, господин полицай, место ти казаха, че тия хора искат да си ходят. Вижте как? Защо и? Айде, изсипвайте, защото искам да ме изгониш. Всеки Божи ден ще ви гонят от тук, докато се приберете по родните си места. Искам да дойдеш да ме изгониш. Ти не можеш да искаш нищо, бе. Пачавра на Евелин Михайлов. Ще те сгони кой трябва, бе. Пачавра на Евелин Михайлов. Вижте го как говори. Пачавра на Евелин. Добре ли Вижте да го си как говори, ето го. Кой му плаща според вас на това момченце е там? Кой му плаща? Кой му плаща? Евелин Михайлов. Ивелин Михайлов. Ти със сигурност. Ами да, той аз че не съм аз. Работиш ли с добро ти чуеш за прокарване на песни? Да, работя даже и с Река Йосич. Ето, работи си с Йосич. Геннадий Атанасов ме запозна с него. Знаеш ли кой е? Дънката купува ли гласове? Дънката. Главата тук на хората, Я се бе. вижда. Отивай си обаче. Главата, бе. Надух главата, бе. Стига крещя, бе, човек. Господин брокер. Номер 1 брокер. Брокер си друг, ти си номер 1 брокер, колкото Евелин Михайлов е честен и обективен. Сега, извинете ме много. Извинете ме. Няма да ви снимам. Телефона сочи надолу. Стоим си там. Не говорим. А той идва при нас. Това може ли да бъде предотвратено? Нищо не му казваме. Той идва в момента, вижте го. Вижте го. Искам ние да си стоим там, той да си стои еди си къде и няма да има проблем. Защо вие позволявате в момента това? Аз ви моля като една жена, погледнете го как се държи. Това може ли да бъде предотвратено? Не ви снимам, уважавам желанието ви, той ви снима, аз не ви снимам. Искам това да го предотвратите и да си изпълните това, за което сте дошли. Ще може ли? Кажете какво да направим, за да спре това. Господин полицай, кажете. Питам ви като човешко същество, идвам като жена. Как да спрем това? Как да спрем това? Кажете ми. Добре, значи няма да говорите. Значи ние стоим там, той идва при нас. Какво да направим? Спри го с телефона, ако обичате, като горе с него. Добре, ето така е. Ма какво така е? Ние се стоим там, не ви казваме нищо на него, той идва при нас. Просто защото стоите там. Аз ви казах, разпоредих ви да си отидете, да не го Не дразните може да повече. позволявате това, не може. Това е агресивно поведение. Вижте, както той има право тук да дойде да задава въпроси, така и ви имате право. Но след Така е. като се мразите, Ма не мога аз да го оставя. Аз не мога да кажа, че се мразя с този човек. Добре, коя дума да използвам? Вижте, просто... Той не навижда вас, нещо. не навижда Не, него. вижте сега. Ние сме хора, които искаме да се разберем. Ако вие кажете по какъв начин ще стане това нещо в момента да го няма, ние ще застанем някъде Не далеч. може, аз не мога да разпоредя. Не можете да го спрете. Това ли ми казвате? Но в момента, както ви, така и той, Не, ние спираме да говорим. не Няма да да спрете. говорим. Не, няма Той да само говорим. като ви вижда продължава. Вие това няма ли да го спрете? Как така? Кое да Вие спрем? Ами да продължава. Престъпление ли става? Ами вижте в момента той нарушава обществения ред. Не, и вие Той нарушавате крещи. обществения Как го ред. нарушаваме? Обяснете А, ми че как. говорите по-тихо, не означава нищо, нали? Как нарушаваме обществения ред? Ние може да мълчим и да стоим и той пак идва и нас. При нас вие нищо не правите. Полицията пази престъпници. Трябва ли да стоят обикновените хора да търпят беззаконието на Симон Милков? Трябва ли обикновените хора... Ти ли бе? Дет живееш в септата на чеки от 2 години ли бе? Без 20 лева в джоба. Само ме разсмиваш, бе. Наркоманки? Как си? Полицията вас ли пази? Наркоманки? Това е Наркоманки? истината. Какво става Ето как секта? полицията нарушава сама обществения ред. Стои и нищо не прави. Да. Стои и нищо не прави. Нищо не прави. Клас първо, бе. Поемам се Завърши признания, трети клас, се че изперичи, хомосексуалист, миришеше си мръсна на че е всичко отгоре. Погледни хомосексуалист, той са. си призна, Симеон Погледни Милков. са, хомосексуалист Призна съм, си, че да. Диан Пеевски Погледни му са, плаща. погледни са, виж, Да, виж. почти не искам много признания станаха. Образи се и си измил Супер, устата, да. че миришеш на Да.
от вратения. Ще качим, нека цяла България да знае, че си човек. Ето, качима. Ето, вижте. Днешка, изчезвай. Ето как полицията нищо не прави, тук си стоят хората, се гледат, полицията стои, нищо. Вижте ги полицаите. Знаете ли какво се случва вероятно? Най-вероятно в момента шефа на полицията в Провадия е... Каляне, айла бе! Виж как не иска да идва. Не иска да... Ето го. Значи в момента полицията стоят и нищо не правят. И знаете ли що? Чай да кажем що. Защото Симон Милков се е обадил на шефа на полицията в Провадия и в момента тези полицаи, които са тук, те нищо не могат да направят. Аз видяхте ли как отидох и казах, господин полицай, моля ви, спрете го това нещо. Ами ви трябва да се махнете, за да спре. Подкрепя нарушаването на обществения ред. От кого ги е страх полицията? Алекс! Алекс! Просто полицаите се притесняват най-вероятно. Как от кое? Той е заплашван. Кажи му. Вижте как говори. Вижте, Анке, я кажи на твоя човек. Така са уволнили един полицай от Провадия, защото защити хората от купувачите на гласове. Ето. Чакай, Алекс. Оставяй го. В момента... Изнервя се, естествено. Очакваме. Чакай, остави го. Айде, давай. Нямаш очевидно. Нямаш. Аз знам, че Виж, нямаш. То това е идеята да си кажеш истината, да. Аз съм шибалник. Да, ти си Банистан, аз съм шибалник. Така ли? Шибанистан. Той шибанистан. Спри да говориш с този човек. С този човек няма как да излезеш. Алекс, една дума няма смисъл да му кажеш. Остави го да се излага. Остави го. Вижте, наркодилърите във Варна ли пазят Симон Милков? От наркоманите на Геннадий Атанасов взима пари. Спираме да говорим с него. Спираме. Една думичка не му казай. Искаме една думичка. Една думичка няма да му казвам. Приключи. Връщайте парите на хората, въобще са пред държавата и нас. Нищо не правим. Секта. На Горноряховския измамник, фалшивия полковник, Остави го. Няма сир. Няма нужда от сир. Нищо. Спъдналите мечти на брокерите на щастие. Не говориш с него. Айде. Айде. Не му говори на този. Айде, Руменчо, завъртай. Ела. Не, тук на пейчицата си стоим без да говорим. Довиждане. Айде как полицията пази да видим. Стоиш тук, Поли, и не говориш. Искам да видим как ще дойде полицията. Айде ви пощай. Една думичка няма да го провокираме. Моля ви. Една думичка. Няма смисъл. С този човек не може да се разбереш. Вижте го какъв е. Значи няма нужда. Просто приключва, нищо не казваме. Нали, защото полицията нас обвинява, че ние сме го провокирали. Значи сега ще кажа, полицаят ми каза. Полицаят ми каза, вие сте по-умни, искам да се разбера с вас. Виждам го, че той е неадекватен. Не мога да се разбера с него, искам да се разбера с вас. Обаче истината е, че един човек като обижда, като говори по този начин и е несправедливо да говори така, нали, трудно аз признавам, че мога да запазя контрол и самообладание, понеже виждам несправедливост. Виждам един човек, който тук почти вика, псува, обижда майки, лели, бащи. Поли, оставя го. Нека да не спре. Това е идеята. Той трябва да се покаже пред хората какъв е. Не му отговаря. Но разкажи на хората, защото те гледат. Какво ти казаха полицията? Да, нали ти казвам, това е, искат да се разберат с нас, като ние му обещахме, че няма да го провокираме, просто ще седим тук, ще си говорим ние, но в същото време той идва при нас и не спира да напровокира под някаква форма. И аз признавам, че ми е трудно да не му отговарям, при положение, че говори откровени лъжи над 3 месеца. Нали? Този човек обещава как ще идва в Нью-Йорк Трилски, как ще напои при нас, как ще да прави граждански революции, въобще не знам с какви революции. Това нещо, нали, което се случва, просто е прецедент, истински прецедент. Това нещо не трябва да го позволяваме да става, но пък органите на реда са тук. Ето да, значи аз искам само хора да видите какво се случи.
отиваме в общината, говорим с него, полицията, значи той вика полиция, значи ние сме две момичета и Румен. Задаваме въпроси, той нали, показва средни пръстове, нали, всякакви неща. Мариан Варбанов, абе отивай да пушиш някъде, не дей да го пишеш тук. Сега, говорим се, нали, съвсем нормално, той вика полиция, обажда се на шефа на полицията в Провадия, че е нападнат. Идват 3 полицаи на секундата, значи ние викаме. Искам само да ви кажа, Румка, ти спомняш ли си имаш един наркоман, не знам как се казва в Неофитрилски. Този наркоман, не говоря за Шибанистан, а за един друг, който лично мен, аз само мога да го заявя с ръка на сърцето, ходила съм в полицията да подавам жалби. Лично мен ме нарече курва, искаше да отваря вратата, нали, не беше добре този човек. Същата вечер този човек се обажда на Евелин Михайлов и казва, тази вечер някой ще умре. Евелин Михайлов се обажда на полицията като един граждан, защото той не може да се разправя. Нали, какво ще кажат, ти отиваш там, нали, и ще го направят него виновен. Полицията какво му казва на Евелин? Да си заключа вратата и да изчакал на другия ден. Да. На другия ден ще умине. А се обажда Симон Милков, че сме го нападнали. 2 момичета на 23 съм, Поле на 20. Румен го пита някакви неща. Това положение, че той е агресивният. Да, той е агресивният, той крещи, той вика. И полицията идва на секунда, не един полицай. Идват 3 полицаи, които през цялото време допускат да се говори, да ни обижда, да се държи неуважително с нас. И в момента погледнете, ето ги. Ето го как се държи с тях. Ние сме се отдалечили нарочно, за да не провокираме, защото полицията след като дойде в общината и познайте какво направи. Полицията дойде при нас и каза, напуснете залата и не ни снимайте. Ние излязохме, нали, от общината, за да не нарушаваме по никакъв начин нали, на хората работата. И Симон Милков не излиза от сградата. Не излиза, докато не дойдоха полицаите. Накрая излезе и те вместо да, нали, по някакъв начин да престане цялото това нещо, те стоят и го пазят. Защо? Защото той ги заплашва с някой по-отгоре. Христо кой каза? С Христо кой ги заплашва? Аз не го познавам този човек, обаче да кажем, че някой, който им дава парички. Директно застана, погледна в очите и ми каза, вие не може да се занимавате с мен, аз не съм бил в категорията, Делян Певски е зад мен и вие трябва да стоите да. И между другото, вижте сега. Това е Симон Милков, който по този начин действа с обикновените хора, по този начин ще действа утре и с вас, ако значи, има и нещо друго. Румка, аз това съм напълно откровена. Значи аз съм момиче, Поли е момиче. В момента вие видяхте как той се държи с 2 момичета пред 3 полицаи. А какво остава? Той и Съга груп, мутрите, с които работи, да ме пречакат някъде и просто да направят това, което искат. Както Симон Милков, на всички е известно, той наръга шефа на охраната ли? Кой наръга на Галена? На Галена, да, наръга в дискотека. Нали? Кой нормален човек ходи на дискотека? Казвам нормален, защото един човек, който има кауза, нали, да се бори срещу престъпността, срещу предателите, срещу престъпниците, какво прави на дискотеката, какво прави на стревичката, какво прави с наркотиците. Искам това нещо да го видите и да споделите клипа. Наистина е важно да достигне до повече хора, защото това, което се случва в момента, не е прецедент, то е ежедневие. Винаги има мутри, хора, които има и такива хора, които целта им е само единствено да бъдат бухалка към обикновените граждани. Към исторически парк от години има атаки, медийни атаки, мутри отиват, заплашват лицата на Евелин, заплашват хората тук, заплашват. Вижте как заплаши, Поли заплаши, всички заплашиха, нали? И ме включително ме заплашиха. И полицията стои и пази този човек. В момента Симон Милков чака шефа на охраната в Провадия. Как пък шефа на охраната? Аз му нямам телефона. Аз живея тук, нали, не в Провадия, в община Ветрил, ама те са близки. И ако дойде някой наркоман, аз не знам какво направя. Аз искам само да се обърна към всички хора, които са мъже и които в един момент ще имат дъщери. Помислете, ако ви имате дъщери и ако някой така се държи с вашето дете и с вашата плът и кръв, нали, не знам какви нещо е безобразие, нали, това не трябва да се допуска никога. Или какъв мъж трябва да се държиш така с жени. Нали? И тук говорим дори с момичета и с жени, не само с жени. И с жени, бе, той направо. Да. На мен ми вика, знаеш какво ми вика? Ти не си жена, ти нямаш деца. Да. Обаче отиде при Петя, която има 2 деца. И направо ще да би. Да. Айде, аз
те има мене, ама някакси да говориш така с дама. Няма дами, Аз съм си няма селянка, мъже. тук даже да ми вика, че аз съм си селянка човек, не трилски ми е, това ми е. А той аристократичният гражданин, който взима парички отгоре, какво прави? Как мога да говоря така с една селянка и с дама като Петя? Чакаме. Наистина не искам да спра клипа, за да видим дали ще дойде... Ох, чай, че ме заболява ръка. Дали ще дойде шефа на охраната на това. Не на охраната, на полицията в Провария. Нали, защото това нещо е възможно да дойде и трябва да го имаме. Там ли сте още? Чай да... Чакаме си. Полицията стои и нищо не прави. Иначе ни провери на нас документите, а на него не му провери. Я чакай, аз искам да покажа на хората, които... Ето, Детелина Парушева. Чакайте сега да скрия тук, не искам да ми се вижда. Просто искам да видите. Община Ветрино, село Габърница. Аз съм човек, който живея от няколко години в община Ветрино. Румка, ти от колко време живееш в Трилски? Повече от 3 години. Значи ние всички тук сме се преместили, за да можем да правим нещо хубаво, да възродим една цяла община. А накрая идва една бухалка на мутрите. Идват мутри, заплашват нещо. Представя се за разследващ журналист. Да. Помислите, той твърди, че аз съм от Горна Оряховица, аз там нямам спомен. Той сигурно не си стъпал даже. Да Център на населената Горна Оряховица. И сега, защо го правят всичко това? Лесно е да се отговори. Единствената причина е фирмата CWP начело с Димитър Енчев, Катина Йорданова, които работят заедно с Капитал. Това е фирмата, която иска да поставя ветрогенератори в община Ветрино. И когато ние, хората, казвам ние, защото не ние от исторически парк, аз съм говорила с 90% от населението в община Ветрино. Защо съм говорила с тях? Защото когато издаваме вестник Красиво Ветрино, аз исках този вестник да достигне до хората. И просто съм им го дала. Просто вестникарче селянка. Отивам и им давам вестника на хората и казвам, ето, почнахме да издаваме вестник, ако искате следете. И когато съм говорила с тях, всички те споделят, че не искат ветрогенератори тук. Хора, моля, образовайте се. На място, където има живот, на място, където се развива туризъм, на място, където идват млади хора, семейства, създава се нещо. Това не е място, за да се случи някаква индустриална зона, да има перки. Това съсипва хората. И когато ние се включим в борбата срещу това, срещу лобистките интереси на власт имащите, тогава идват хора като Симон Милков, които ни заплашват, които се държат неуважително, които полицията пази. Какво правим? Утре на вас ще се случи това. Утре някой от вас ще иска да надигне глава, да каже нещо, да се изправи срещу несправедливостта. И това нещо ще се случи на вас, ако ние не направим нещо, защото то е общ проблем. Как се случва с нас, така се случва и с други населени места. С нас се свързват хора от Силистра, от Шумен, от цяла България, които искат да се обединят против неправдата. Какво правим? Там ли сте още? Християн Колев. Значи, трябва да видим кой е. Анке, кой е Християн Колев? Това е шефа ли? Кой е? Защо заплаши Симон Милков полицаите с Християн Колев? И те от тогава, между другото, спряха да си изпълняват работата, за която са дошли. Румен Неделчев, не знам за него, но вие всичките сте чао. Чао. Красавица си, но не дей на сила да се завираш тези хора. С Симон Милков ли? На субстанции. Тези, които купуват гласове за ГЕРБ и ДПС, са тези, които му плащат на Симон Милков. А между другото, тези, които купуват гласове за ГЕРБ и ДПС, са варненските мутри, хора, които разпространяват наркотици, убийци. Така че излиза наистина, че полицията е частна охрана на Симон Милков. Човека, който прави нарушение... то пък отиде някъде. Човека, който прави нарушение на обществения ред е Симон, но полицаите се притесняват, защото знаят, че човека има протекция. Точно така, Милчо. Да. Така.
Вижте, казвам го за последен път това нещо. Това, което се случва срещу нас, е едно нищо. Това се случва всеки ден в България, по всяко време. Но малко са хората, организираните, които се изправят срещу несправедливостта. И когато се изправят, накрая идва такава бухалка като Симон и какво прави? Пълна подигравка. А мутрите отзаде, тези депутатите, които си вършат работата на сянка, запомнете, на сянка, защото никой нищо не е казал за Иво Прокопиев. Той не съществува пред обществеността така, както би трябвало делата му да бъдат показани пред всички. Защо, когато Ивелин Михайлов, един човек, който прави нещо хубаво за страната, създава исторически парк, създава работни места, подкрепя хората, създава книжнина. Каква книжнина създава? Ами, ето ви може да проверите. Вижте книгите, които е издал. За история на България, за това как един човек да се учи да работи с финансите, да прави нещо полезно. Не ги пише той. Това са автори, световни бестселъри, предприемачи. Може да проверите Together Academy, може да видите исторически парк какво е направил, нали, какво прави самия проект за България. И накрая той да бъде престъпника, който Симон Милков отива, пречаква го, а когато две момичета отиват да говорят с него, той да им наръгва средни пръстове. Мечета, ако нямаше полицията, той ще и нож да ни наръга. 100%. Нищо чудно да ни пречака някъде и да го направи. Гледат хора, искам да разберат ситуацията. Затова стои и чакам. Ей го и Калянче, ти не дойде обаче. Пазиш се. Ти му гледаш глупостите на Симон, аз те виждам. Ти си фен, нали? Ей го Калянче ме жулте от Неофитрилски. Я кажи, аз живея ли в Неофитрилски? Живея ли в Неофитрилски? Най-вероятно. Виждаме ли се там? Какво означава най-вероятно? Аз живея в Неофитрилски. Чакай да го покажем, Калянчо. И аз се усмихня хората. Още един буркан. Ето идва полицията. СВ, това е такива СВ нещо си. Да, не искам въобще да не го... Шефа на полицията ли? Анкия, как се казваше шефа на полицията, че го забравих? Симончо ли? Симончо да пали цигарката. И той трябва да се успокои. Как да издържи, да? Добре. Дойде ли шефа на полицията в Провади? Ама той го извика, аз затова питам. Не вас, просто питам, защото сте видели. Как си мислиш, че ако ми разпоредиш нещо, ще го направя? Аз на вас? Защо да ви разпореждам аз на вас нещо? Как си мислиш, той да разпореди някой? Не, вижте, аз знаете ли какво? Да, само искам да ти кажа. Извинявай, че на ти. Аз го видях как шефа на полицията, наживо го видях как си дава телефона, личния номер на Симон Милков. Затова питам. Изключи ли си телефона? Снимам още. Не искам да ви излъжа, снимам още. Изключи го за момент. Чакай, вижте, само секунда. Да, сега се чуваме. Още сме пред община Ветрино. Просто тук се случва нещо, което ако не се справим на малко ниво, на ниско ниво, това нещо се случва и в България на голямо ниво, което само помислете, ако на малко ниво, на ниско ниво е толкова трудно да се справим, помислете на голямо ниво в България как нещата се случват, без дори обикновеният човек да разбере и винаги е ограбван и прецакван. Аз лично за себе си мога да кажа, че този обект твърди, че аз съм живея в Горна Оряховица, а пък се води разследващ журналист. Нали, помислете, ако той не може да разбере аз къде живея, за какво разследване говорим, за какво разследване става въпрос тук, нали, при положение, че той дори не знае аз къде живея. Ще прави твърдения, че сме измамници или каквото и да е. Нали, това нещо, просто хората, които вярват, които го гледат, които го слушат,
наистина елате на място, вижте, запознайте се с нас. Ние наистина се борим за всеки един от вас. Борим се за Варна, борим се в момента и за цяла България. Въпреки, че има хора, които не харесват, ние правим всичко за тях и да ги спасим от подобни бухалки, които наистина са просто един бич, с който трябва да се справим. Това нещо изобщо не е добре. Каля? Да. Аудито къде е? Къде е аудито? Аудито къде е? Къде е аудито? Аудито къде е? При мама? Да. Да. Това беше. Продължаваме. Заплаши, че утре ще да идва. Очакваме го с нетърпение.